Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, че ни даде и днешния ден, ни опази, ни събра на вечерна молитва. Знаеме, че преди ние да сме събрали, Ти си тук, чакаш ни, да ни помилваш, да ни простиш, да ни очистиш, да ни цариш, да ни насърчиш, да ни освободиш от всяка измама, всяка заблуда и всяка атака на лукавия. Ние те молиме, Господи, за тази жена Веселина, която е много жестоко атакувана, от това се е отклонила и е тръгнала при една пастирка там в Добрич, лъже пастирка, която е разведена и няма право дори да бъде жена на пастир. Тя е станала пастирка и ги е объркала тия хора. Ние те молиме да я разбереш, освободиш от бесовете, защото е възможно те да я чародействат и да иска да я върнат обратно в техната ерес. Изобличи ереста на тия лъже пастирки. Господи, смили се за Веселина, смили се за Ваня и цари ги тия майки и дъщеря. Защити ги, опази ги. Молиме те за всички твои люди, които са се отклонили за Цоню. Там където е, говори му като на блудния син, да се спести, да се опомни и да се върне при своя небесен отец, да се върне при майка си. Господи, молиме те за Мирослав. Ти знаеш истината, срещни го, обърни го. Господи, помогни, защото сам може да не може да се оправи и да се върне в семейството си. Молиме те, Господи, за това семейство, което са пред развод, ти ги знаеш кои са. Вразуми го този наш брат да се свести и да се опомни, да не разрушава семейството си, да не наврежда на себе си, да не съсипа целия си дом. Молиме те, ти си мощен и силен да му говориш на сън в нощно видение. Господи, помилвай го. Сега те молиме, прости ни всичко, каквото съгрешихме и през тая седмица. Бъди милостив към нас, благослови всички твои люди, които отварят Евангелието, които проповядват, които се молят и се застъпват за твоите деца. Господи, молиме те за всички ония, които ги увлича света, синове, дъщери, внуци на твоите деца. Молиме те да ги спираш, да ги опомняш, да се свестяват, да идват на себе си и да се връщат към своя небесен отец, за да не погинат душите им. А ние да се радваме, когато някой се връща от света и идва в църквата. Благослови проповедници, пастири, учители, свещеници, които проповядват чистото и пълно Христово благовестие. Моля те за всички, които изопачават благовестието, да бъдат разкривани, изобличавани, заклеймявани, за да може да не се подлъгва Божия народ по лъжливи учители и еретици. Смили се за нас и благослови това наше събрание. Дай ни благодат за говорене, за слушане, за хваление и най-вече за изпълнение на Твоето Слово. Амин. Семейство пред развод, виждам една сфера с числата от топ, с числата от топ. Ами, той е живе на Еврото. Аз не знам кой е топо и Еврото. Има ли нещо? Има радост. Еврото. Абе, все топо е. Все топо е. Какъв е мащаба на топ, с какво е значение? Еврото. Да. А, тук е неделя си и там ходи на Еврото. Може би това е причината, че жена му прави задължка и той не е. Ами ако се подплати, ама не има се подплати. Море, за отлъчените от църквата казвам и се виждам един град с много светлини и се казва Лас Вегас. Лас Вегас ги привлича. Да благослови събранието ни, ще ви благослови и преблагослови. Сега да се молим и за тия хора, една сестра ми се обади секретар, че е сънувала. Сънувала ме,
вярващите сме на някаква планина. И много от нас карат ски. Аз съм взял настрани там със едно дистанционно. И някоя сестра, като се залети надолу, аз натискам дистанционното и ски се спира. И не върват надолу. И се върти и ме пита какво означава. И тя самата е летела ските, ме видял, че съм натиснал там, той ските спират. А никога означава, че летите към света. А това за мен означава, че трябва да се моля за всички наши брати и сестри да бъдат опазени от света. Не го подценявайте този свят. Разберете ме. Апостол Яков говори категорично. Блудници и прелюбодейки, приятелството ви със света е вражда против Бога. Вражда. Оттам идват проблеми. Оттам идват проблемите от приятелството със света. Какво има в света? Слава, репутация. Кариера. Къде отива тази слава? До гробище. И после? А къде отива душите? И после хората на Вин събират се там на помирване. Той беше най-добрият такъв. Той беше най-големият академик. Той беше най-големият артист. А по-натам, скоро гледах по телевизията някакъв много известен артист, аз не ги знам, не ги познавам и те ме задаваха въпрос на вяра, той се присмява. А, Господ, глупост. Е, неговата слава къде отива? Води го направо в ада. Направо в ада. И това, той е сън на тази сестра не е случайен. Трябва, моля ви се, молете се за децата си. С дистанционно. Това е дистанционното. Молитва. Ти ако му говориш на него, той ще казва, бивай се работа. Сега и ще си кара как ти знаеш. А като се молиш, Господ има начин да го спре. Той е тръгнал да го възпре, да не залети, да не се блъсне там въпро. И още една сестра имала пък някакво откровение, че тръгнала Исус. И той я пита, какво искаш? А тя казала, искам в небето да бъда там, където ще бъде Петър Белек. А той казал, не може да бъдеш. Защо? Защото той ще бъде волното на Авраам, а ти ще бъде волното на Филип. Вика, какво означава това? Това означава, че Бог ти е дал служение да бъдеш благовестител, а не да бъдеш като Петър Белек. Защото като залетиш като Петър Белек, ще те нападнат дяволите и после чудиш какво да правиш. Се чудиш, защото си игра, особено хората мислят, че това е играчка. Това е духовна война. Заставаш срещу един обладан човек, срещу тебе има бесове. Това не е да се прославиме, а да се прославиме. Най-малкото това ме вълнува славата на мен, да се прослави. Въобще не ме интересува, че ще кажат за мен, той е такъв или инакъв или се... Това не трябва въобще да ни вълнува. Християни, обаче ако търсиме тая слава, земната слава, ще стигнем до задънена улица. Ще се пързолиме с ските надолу и долу е пропаст. Гарите от житейската слава. Благодаря на Бога за тия сънища. Е, брат Христо е станувал, че ме носят на носилка, нали? Ама все пак съм станал. Може би това към 101-та година, като навърша. Това го тури после. Сестрата, какво е казал Господ на Седавкости? Какво лоно ще бъде тя? Не го чух. В лоното на Филип. Филип благовестител. Нейното служение е благовестител. Нейното служение не е да се моли за изцеление на болни. Ама тя иска, както Димчо ще ви каже в Варна. Аз искам да се моля като тебе. Искаш, ама не си минал през тези изпитания и няма да може да ги издържиш. Ти искаш, ама много работи не става според искането. Айде да чуем и кой. Димитре, аз съм на Вона. На Вона съм. Имаме събрание. Къде си? Тук? Ама в България ли си?
Добре, добре. Добре. Ай, чао. Ай, да ви случи, забравяйте. И пак ви моля, преди малко се обади една мила сестричка. Точно 30 минути. 30 минути. Та-та-та-та-та-та-та. Това да се види. Ай, нека Бог да те благослови. И те да те благослови. И почва отново. И та-та-та-та-та. И те да те благослови. И затова изключвам. Изключвам, защото не ми се сърдете, но това е. Брат Пешо, я сънувах един сън най-вечер. Моля, кажи. Я сънувах един сън. Кажи го. Тази църква, че сме се хванали, ама един много, ама много, много голям кръг. Християните от тази църква, ама много огромен кръг. А сме са, е така сме се наредили и се молиме. И аз сега, това беше първата част. И втората част беше, че и ти беше там до мен някъде. И аз съм се качила на една, на някакви маси много висока и чиста горе, таваните, да. От мръсотията. И гледам, ти ми обясняваш къде да изчиста, обаче аз гледам, викам, обаче на тая маса отгоре, да, мога да го стигна, обаче е по-някъл, много пару жени има. И се протягам да мога и от масата, от тук, там да... Да ги изчиста, то е трудно, обаче захванах паужините, да. Гледнах и от тази страна и от тази паужини. Благодаря на Бога, нали, че ги изчистих. Сега не знам какво е това. Ще ти кажа какво означава. Точно, от Бога ти е служение. Идва една сестра. Брат Петре, аз искам Господ да му употребява в, какво каза, да му служа в свят живот. Обаче, дойдох тук и виждам, че трима души помазват. Нали? Количев ти и още един. Другия е Евгений, нали, там на Водина ривата. И ми се казва, че аз трябва да бъда помазана от Количев. Нали? За да бъда, да живея, да служа на Бога. Светъл канал за благословение. Моля? И да бъда светъл канал за благословение и да служа на Бога. А как ще стане светъл канал? Като вземеш метлата и почнеш да метеш църквата, или почнеш с павжите да очистваш. А не да се появиш там на авона, като тия пастирки. Сега това е мъжа на пастирката от Добрич. Значи тя е пастирка и без той да знае, той е в чужбина и тя уредила и се е развела. Без той да знае. И е пастирка сега. И тя, нали, се прославя. И понеже искате служение, ето ви служението. Взимайте метлата, почвете да метете, идете при някой болен, посетете го. На времето имаше една жена, седеше на бачокиро до вратата. И аз я сънувам няколко пъти с тази жена, облечена в бели дрехи. Дрехите и света. Тя една света, така мълчалива. И питам стара Саша, пастир, абе тази жена какво работи? Каква е тази жена? Вика тази жена, само си мълчи в църквата, не се обажда. Обаче, издирва сестри, които са болни, които са на легло, сменява им памперси, мие ги, чисти, сготви и си излиза и вика чао. Не за пари, така го прави. И какво пише в Откровение? Белия ви сон са праведните дела на свети. Ето ви служение. Ама служението не е, ето сега тая сестра, да ето се обадила, за един мирен договор, да, и те се скарали с нея там. О, аз съм, не съм грешил. Това също е служение, да се раздават брошури, да се говори, да се благославя. Обаче имаше една книга за Бразил, един бразилски мисионер, отива в един град, там едно село, и помага на хората. Това където има, помага. Ама не казва, че е християнин. И минават години и те вече го познават. И пращат дори някой, като има проблем нещо, той ще оправи ток, он ще оправи, нали, канализацията. И той търчи, работи и прави. И накрая се събира там бразилците, бе, къв човек си ти, бе? Аз съм християнин. Ето и ние сме християни. Ама познавате ли Евангелието? Ето.
Чули сте за Евангелие? Ама прочетохте ли? Не съм. Айде заповядайте сега да четем Евангелие. И ето ви съживлението. А ние искаме първо, вижте ме кой съм аз, нали, изступан с връзката, с това, с самолета, пристигаме и искаме да служиме. Как да служим? Какво казва Господ? Който иска да стане голям, какво трябва да направи? Слуга. Да стане слуга. Ето, тия думи на майката на Заведевите синове, милата сестрички, искат да върнат където е Петър Вел. Не може да бъде. Защо? Не знам. Божията воля. Божията воля. А може би това само означава, че там ще бъдем една. В един квартал ще се бъдат тия приятелите на Авраам, другите на Филип, другите на апостол Павел, другите на... Обаче ще може според мен да общуваме, независимо. И затова не дейте иска служение, което ви харесва, а се молете Господи какво да ти служа, как да ти служа. И той ще ти покаже как да служи. Как да ти служа? На мене ми е показал. Иди на Опалченска номер 35 и там да видиш една жена, казва се Надежда Комарова. Отивам ли брат Цецо, Надежда Комарова, умира от глад. По три лупчета на денния ден, сутрино, вечерно и скелен облечен в кост. А пастира, не го осъждам, нали? Той си е пастир и Божий служител. Точно на Рождество Христово, на монаха за слава на Бога, брати и сестри, в България няма гладен човек. Ама Господ знае, че има. Иди там, тази жена гладува. Така че молете се и искайте. Не искайте вие сега няколко души и се обажда, дай да се молим там на Булена Ливада или на Стопшен Гара за кръщение Святия Дух. Нема да стане това кръщение, а ако стане, аз ви казах минали, това не е новорождение, това ще бъде събор. Не сте подготвени. Така ли стана? Исус покани 12 апостоли и каза, айде сега ще ви кръста Святия Дух. Така ли беше? 3 години и половина, учи ги, учи ги, учи ги да знаят, да правят и след това какво им каза? Чакайте. Веднага ли бяха кръстни? Сега стойте там в Йерусалим. 50 дена, 50 дни на молитва, докато се облечете в сила отгоре. А ние искаме 5 минути от сила отгоре, айде и тръгваме да служим. Тръгваме да служим. Нема нищо против, нали? Ето самарянката отиде веднага, почна да стана благовестителка. Ама може в това благовестие, защото вижте какво става. Исус каза, много лъже пророци, много лъже учители, много антихристи ще се появят, много и ще се появили много. Ей сега една страна е тук, една Святия Дух и не знам какво Святия Дух и... Преди, че му прочетах и глупостта и писал. Той е пророк. Пророк или какъв беше пастир на огненни хмибеката? Войни на Христа. Войни на Христа. И аз отивам във Войни на Христа. С кой бех? С брат Цечо. Сядаме най-отзад. И виждам. Първото момиче на първия ред, едно младо момиче, върху него отзад. Блести червена петолъчка и следващия миг тя скочи от стола и почна да скача и да слави Бога. Рипа скача и тази звезда се премести от дясно пак на първия човек. Аз му казвам, ето сега звездата отидам и тя почна да скача. И той проповядва, това съм запомнил от проповедта му. Брати и сестри, ако аз имаме 1 милион долара, всички до последния цен ще ги дам за Божието дело. И така, ако имате долари, давайте тук за Божието дело. Какви са тия проповедници? Лъже учители, лъже проповедници. И сега в тая книга той чух какво пише там. Аз ви казах и Словото. Бог е Словото, Словото е в Бога. И той е долу. Но това не е така. Но това не е така.
И тая книга, а иначе е много красива нагласена там, Святия Дух, нали? И народа се лепи. Чете и си вкарва проклетията в къщата. Затова огледайте се, вижте какво четете. На 15 и 16. Нали аз го казах, бе, брат Петър, в нас от Петър, брат Петър е носилка, той става от носилката и дават му стол да седне срещу хората и да проповяда. И това ще стане, като няма кой да слуша. Не може проповедника да проповядва послушан и сам да не, да не е послушен на това, което проповядва. Около 21 часа, 23 часа. Скоро с Руми ще бъде... Скоро сестра Руми ще бъде вдовица. Това е изход на тази драма, за да не стане трагедия. 16.4.2018 година, 23 часа. Ако не се лъжите, имаше за Мишо. Мъжа на... Който е Румяна? Да, на Румяна. Това беше преди време, не си спомняш. Не си спомняш, това беше. Отвате, брат Петър, да се молите за мене, ако не от Бога да взимам меч. Това ще стане с Петър Велев, като не слуша, ще го донесат на носилка. Не. Ще го запазя, брат Христо. Това, това, че те носят на носилка, има някои царе, които ги носят на носилка. О, царете ги носят на носилка. Има такива, не са може. Вече не, не значи, че като е носилка, е от... Ага. Добре. За съжаление, Румяна е много зле. Румяна е много зле и вече говоря само с да и не. И не може да говори. И там нейното обкръжение са невярващи хора. Мога да се грижат за нея. Обаче е си грижи. Нямат ефект. Моята племеница. Моята племеница е много зле. Не може да говори вече, само да и не, казва. И, за съжаление, точно това, от което се страхувахме, да... Искам да запомните това. Не дейте се опочва против никаква църква и никаква деноминация. Защото Исус го казва, не го казва мама. На всеко място. Където събрали двама и трима там, съм аз посред тях. Ето тук е Исус Христос. Ние не го виждаме, но Христовия Дух е тук. В Александър Невски и там е Исус. В Бачо Киро и там, на Булина Ривада, там е Исус. Там е Святия Дух. Не дейте, но по принцип казвам това, което съм чул. Българската църква е продадена невеста. Продадена на всички българските. Ще ви го кажа как стана работа. Сестра Саша Зарева. Санова сън. Че всички жени на евангелските пастири се намират на площад Света Неделя. Жените на пастири. На пастири. И идва Господ Исус Христос и ги преглежда. И гледа. Първо. Не. Втората, не. Третата, не. Четвърта, пета. Всички жени ги преглеждат. И, а той си търси жена. Все едно, те са така и в съня са имат, като все едно са девици. И тя го пита. Защо, Господи? А той отговаря. Предпочитам от Скандинавия. Това, което тя казва, това ми казва. Момента, когато тя говори това, аз в мене, в мене си, нали, задавам този въпрос. Защо, Господи? Защо, Господи, за нито една църква в България? Защото всички църкви в България са продадени невестни.
ръководителите им са станали предатели. Без изключение. Разбрахте ли? Всички бе, и за това не дейте да говорят, само нашата църква, ние от Бачо Киро сме най-най-най. И ние там на Боли на Ливада. Нито една. От друга страна пък, трябва да внимаваме, че всеки църква Исус е там. Въпреки станали предатели, въпреки, че са продадени невести, той е там посред тях. И е тук, е тук е между нас. Вярвайте, за да не ставаме съучастници и да не грешим. Аз ви казах, събота, пак го повтарям, мисля, че това е грешката на сестра ми, защото истината е тая. Иван Зарев, неговата жена ми каза, брат Петре, пази се от мъжа ми, защото всеки вечер идват хора от държавна сигурност и ме разпитват кой се обадил, кой е казал, той не станал от мъжа ми. Жена му ми каза. Но въпреки това, ние с сестра ми замахме, това беше преди 30 години, една дрешка и я занесахме на Бачо Киро. И църквата се моли на тая дрека. И Иван Зарев, покойния, Царство му небесно, помаза дрехата в името на Отца, Сина и Светия Дух. И тая дреха занесихме и дадохме на Румяна. И Румяна имаше рак на дясната гърда. И тя обаче тая дреха и след няколко известно време, няколко дни, вика, майко е на сутрин, майка и търчи, какво роми? Бутата е изчезна. 30 години минах. Беха вземали биопсия, рак. Професор Киров казва, това не може да се махне по никакъв начин, освен по оперативен път. Румяна отказа химиотерапия, лъчетерапия, замина за Африка, върна се оттам 30 години, работи жива и здрава. Обаче, сега болестта се върна. Защо? Защото аз чух и вярвам, че от Господа. Когато се разкаяте за некое благодеяние, ползата от него се губи. Запомнете го това. Много е важно. Когато се разкаяте за некое благодеяние, което вие сте направили, вие сте направили некое благодеяние и казвате, абе, не трябваше да се моля за тоя и за оня, край, повестта се върши. Когато се разкаяте за благодеяние, което Бог ви е направил и не го приемате, ползата от него чето. Много се случите да не ги повтарят. Савка Шивкова, Павлина Барковска и други. На една след 5 години, на друга след 5 години, на трета след 10 години болестите се върнаха. Същата болест. Рака се върна и ги унищожи. Сега Румяна не се е разкаяла, но това отношение е към 50-на църква трябва да се промени и в сестра ми да не си въобразява, че само освен това, още една грешка. Нема, аз съжалявам, че трябва да го кажа, но трябва да ги говорим и тия. Той ми праща една книга. Свети император Николай II. И в тази свети император Николай II пише, че ако ние се молим на свети император Николай II, нали, може да получим и царение, благословение и така нататък. А свети император Николай II е поискал западните украинини да се дадат на сърбите. И аз съм бил в Босилеца, бил съм в Струмица, това са български градове. И са дадени там, и са ни разделени българи от българи. И сега ние да се молим на него. Естествено, няма да се моля на този император. Но няма да се моля на императорите. Не. И ето вас отклонения, за съжаление, съжалявам, нали, много е мъчна сестра ми сега, вижда какво става с Румяна, но ние сме си виновни, отклоняваме се. Отклоняваме се и болестите се вършат. За съжаление, това трябваше да го видя и при моята мила племеничка. Не може, когато Господ те изцели, не мога да се освобода от цигарите. А като и казаха, че е болно от рак, сега за един ден се отказва от цигарите. Значи може. Може ли? Може ли? Не може тия цигари ти пълнат белия дроб с отрови. Та отрова минава по кръвта, отива по всички органи.
Не може. Сега може ли Бог да изцели? Ами може, може да я възкреси. Да, да я възкреси. Да дай нужда от общение с християни, а не с антихристи там. Нейното обкръжение са хора, които Мишо се подиграва, смее се. Но моля ви се, молете се първо за сестра ми, да я отърси Господ от това лъже православие. Лъже православието е да отричаме всички останали. Ма то не е така. Аз съм свидетел. Сестра Костадинка Паднова в небето, свети, бели дрехи. От конгресаните там, кой беше? Бели дрехи. От най-различни деноминации. Господ ги спасява. И от православните, разбира. И от православните. Е, нема да ни приемат. Която и деноминация да отидеме, ако ние не се съгласиме с техната доктрина, ще кажат, ти не си от нашата. Ти не си от нашата. А ние трябва да се съгласяваме с Божията доктрина. А тя е пълното и чисто Христово Евангелие. Аз съм свидетел, когато един брат от Етрополе разказа една история и се обърна към брат Павел и каза: и ти ще се спасиш, ако опазиш църквата в чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие. Пастиро, свещеник, владико, митрополит, патриарх, ще се спасиш, ако опазиш църквата в чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие. А най-на човешки примици, човешки доктрини. Добре, да пеем ли или да не пеем? Айде да пеем. 413 може. Моля? Мислете по въпроса. Внимавайте да не се разкаивате за неща, които сте получили от Господа. Thank you.
чрез молба. 179. Следващата в Сия. Стани, о душо мой. Стани, о душо моя. Oh, yeah.
което виждам за промяна в небесната височина, виждам една жена с бели дрехи и с бяла кърпа на главата, подобна на Дева Мария. И след това виждам един танк Т-34, ама нов, чист. Зелен, може би трябва да се върнем, да занесем на бачкиро една танка М50-та също. А тя е очистена, тя пред мен си изпадала греховете, пред свещеник си изпадала греховете, пречистявала се, отказа цигарите, промени се. А за Мишо си спомням едно видение, празна кутия цигари и празна бутилка от алкохол. И ти каза, че ще... Еми пуши и пие, какво да го правим, не мога да го... Вържим, има свободна воля и я трови там тези цигари. Защото Царството Небесно прилича на стопанин, излязъл сутрин рано да наеме работници за лозето си. И като се услови с работниците по динари на ден, прати ги на лозето си. Като излезе около третия час, видя други, че стоят на тържището празни. Паречи и тям. Идете ли вие на лозето и каквото е право, ще ви дам. Те отидох. Пак излезе около 6-я и 9-я час и направи също. И като излезе около 11-я час, намери други, че стоят празни и им каза: защото стоите тук цял ден празни? Те му отговориха: никой не ни е наел. Той им казва: идете и вие на лозето ми и каквото е право, ще получите. И когато се мръкна, господарят на лозето казва на своя пристойник: повикни работниците и заплати им, като почнеш от последните до първите. И като дойдоха условените, около 11-я час получиха по динари. И като дойдоха първите, помислиха, че ще вземат повече, но и те получиха по динари. И като получиха, зароптаха против стопанин и думах: тия последните работиха един час, а ти ги постави наравно с нас, които претърпяхме тъготата на деня и жегата. А той отговори и рече на едного от тях: приятелю, аз не те увреждам. Нали за динари се съгласи ти с мене? Вземи своето и си иди. А на той последният искам да дам каквото и на тебе. Нямам власт да правя със своето си каквото искам, или окото ти е завистливо, задето съм добър, тъй ще бъдат последните първи и първите последни, защото мнозина са звани, а малцина избрани. И като излизаше Исус за Йерусалим по пътя, взе насаме 12-те ученици им рече: ето възлизаме за Йерусалим и Син Човечески ще бъде предаден на първосвещениците и книжниците и ще го осъдят на смърт. И ще го предадат на езичниците, за да бъде поруган и бичуван и разпнат и на третия ден ще възкръсне. Тогава пристъпи до него майката на синовете Заведееви с синовете си, и кланайки се, просеше нещо от него. А той рече: какво искаш? Тя му отговори: кажи на тия мои двама сина да седнат при тебе единият от дясно, а други от ляво в твоето царство. Исус отговори и рече: не знаете какво искаш. Можете ли да пиете чашата, която аз ще пия, или да се кръсти с кръщението, с което аз се кръщавам? Те му отговарят: може. И каза им: чашата ми ще пиете и с кръщението, с което аз се кръщавам, ще се кръсне. Но да дам да се седне мене от дясно и от ляво, не зависи от мене. Сядането е на уния, за които е приготвено от моя отец. И 10-те, като чуха, възнегодумаха за двамата братя. А Исус, като ги повика, рече: знаете, че князети на народите господаруват над тях и велможите властват върху им. Между вас обаче няма да бъде тъй, но който иска между вас да бъде големет, нека ви бъде слуга. И който иска между вас да бъде пръв, нека ви бъде раб. Както Син Човечески не дойде, за да му служат,
но да послужи и даде душата си откуп за мнозина. И като излизаха из Ерихон, подире му вървеше множество народ. И ето двама скупци седнали край пъти, като чуха, че Исус минава, извикаха и казваха: «Помилуй ни, Господи, сине Давидов!» А народът ги смъмри, за да млъкнат. Но те повече викаха и казваха: «Помилвай ни, Господи, сине Давидов!» Исус се спря, повика ги и рече: «Какво искате да ви сторя?» Отговарят му: «Господи, да се отворят очите ни!» А Исус, като се смири, допря се до очите им и веднага прогледнаха очите им и те тръгнаха след него. Амин! Може да седнете, проси да излезе напред да се молим за нея и ще продължим. И ще се молим за прощане на греха, който е простил. И сега, освен да си доведна се греха. Това. Добре. Може да поедем. Нека се молим за сестра Рота. Господи, ние първо те молим, каквото сестра Роси ти е съгрешил от малко детенце до днес, с думи, мисли и дела, волно и неволно да и простиш греховете, да я очистиш от всяка неправда и ако върху нея има наследствена обремененост, да я отсечеш и да я унищожиш. И ако срещу нея си изговорени клетви или заклинали, или магиосни чувства или други сатанински дела, моля те също така да ги сринеш, защото е писано за теб, че ти ще разрушиш делата на дявола. Това нейно състояние, болки в заболяване на щитовидната жлеза, болки в костите, болки, главоболие и други, говорят, че тук има пръст, лукавите сили и ние те молиме ти да дойдеш със твоята сила и да разрушиш делата на дявола. Ние те молиме, ако тя се е отклонила от пътя на вярата и е тръгнала по криви пътеки, ние те молиме да я върнеш в истината, в пълното и чисто Христово Евангелие. Моля те да очистиш духа, душата, ума и сърцето й от всякаква сатанинска заблуда. Мир дай в душата и здраве на костите. Ето ние прочетахме Словото Божие, пяхме молитвата Отче наш и те казват, че молитвата, която е с вяра, ще превдигне страдалеца, ако грехове е сторил, ще му се простят. Още казват, че повярвайте ще полагат ръце на болни и болните ще оздравяват. И ние те молиме това Слово Божие да дойде върху Росица. Аз съм от повярвалите и по Твоя заповед полагам ръце за изцеление на болни. Но Ти си, който изцеляваш. Аз не съм изцелил болен от хрема. Но съм видял с очите си изцелението на хора с тумори в главите, в белите дробове, в томасите. И те моля, Господи, сега да се смириш над Русица и съвършено да изцелиш. Да изцелиш щитовидната жлеза, да премахнеш главоболията, да премахнеш болки в ставите и костите, да премахнеш всяко демонично нападение. Да й помогнеш, Господи, да се смири, защото Ти се противиш на всякаква гордост, но благославяш смирение. Затова те моля, помогни да се смири, да не чита себе си по-важна християнка от останалите християни, защото ние така прочетахме, че он, който иска да бъде по-голям, трябва да бъде слуга на всичките, да се смири като раб на всичките, за да я благословиш и да й дадеш съвършено изцеление. Моля те, това, което е излезло от твоите уста, че повярваните ще полагат ръце на болни и те ще оздравяват, да дойде върху сестра Роса. Изцели я, помилвай я и развърши, освободи от всякакъв лъжлив, болестен зъл дух. Освен това, Бог свят апостол Яков пише в своето послание, че болните трябва да бъдат помазвани с масло в Господното име. И ето аз се помазвам в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. За прощане на греховете и за изцеление на тялото и за вечен живот. И по-натам продължава
като казва: и тъй изповядвайте греховете си един други му и молете се, за да бъдете изцелени. И затова молиме те ти да насочиш сестра Русица да изповяда греховете си пред верен твой служител или верна нейна приятелка, за да се изпълни и това слово. Моля те, Господи, това помазание да остане върху нея до пълна победа и царени и благословени на духа, душата и тялото. И сега, като се единаваме с Божия дух в името на Господ Исус Христос, ви заповядваме всички болести и нечестиви духове, напуснете тялото на сестра Русица. Напуснете душата й, напуснете духа й, напуснете дома й. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте, но връщайте друга душа. Амин. Значи първо се видя една цвете маргаритка, обаче сякаш е изкуствена. Цвете маргаритка. Така, да няма изкуствени неща, да се правиш на изкуствена християнка. Нали? Много съм добра християнка, аз правя това. Това ни е естествено. Каквато си такава. А първо излиза сила от ръцете ми, излиза сила от Иисуса. Слава на Бога, значи Господи. Освен това, едно шише с вино, пълно шише, отгоре търбушон, вади тапата, за да почне да се пие. Да се пие. И накрая, един бунар, горе макара и макарата изтегли една кокла, подсинкована с студена вода. Който е жаден, да дойде да пие. Да пие. Който е жаден, жадна, идваш и пиеш, търсиш Бога, не тук, само тук, а на всяка река. Наистина, жаждата си да освободи, да не я притъпява по някакъв начин, жажда към Словото Божие. И оттам, с пиенето... Да, и не пиеме живата вода и то не се получава. Казвайте вие. Един такъв е бряг, висок и е така като да. А отдолу, подобно като вълна, е отдолу вълните на морето, а тя застанала тук. Значи си на брега на света. Това означава. Морето и ти си на брега. Внимавай със света. Нали? Ние не можем да излезем от този свят. Ние работим в този свят. Аз, слава Богу, не работя, но всички останали сте на работа. И знаете каква бъркотия в този свят. В момента всичко става някаква бъркотия, всички, както е писано основното, никой не го интересува за вървежа на работата му и има проблеми и не може да излезем от този свят, но не можем да вървим по желанията на този свят, по страстите на този свят, да се показваме пред този свят колко сме велики. Не знам дали ме разбирате, не ми се сърдете. Моята дъщеря е велика художничка, моя син е велика музикант, моята дъщеря е велика певица. Това пред Бога е нищо. Пълно нищо. Моя син е академик. Е, брат. Патрико ще ви каже, неговите. Академици и професори говорят глупости за Бога и говорят глупости за творението. Пълни глупости. Пълни професори. Не ми говори, това е създадено, това е създадено. Света, внимавай това предупреждение на брега си. Ето тук. Една крачка и падаш в морето. А морето е света. Да не те завладее света, защото точно това е работата на дявола. Сега да те накарат и къде ходиш по тия църкви, ето там те боли това, боли това, иди си там, пей си, играй си. Нали, живей си живота, пак си ходи на църква от време на време, запали по една свещ и няма проблем. Бягай от света, това е. Чакай, има още. И като се молям някъде в средата, виждам пчела, обаче така както ги рисуват за децата, пчела и... Чиличка, да. Но както ги рисуват, не е истинска пчела. И... Нарисувана пчела. Лети обаче. Сега, когато аз повярвах, нали, казвам го на другите, като повярвах на Бога, сънувах съм, че изкачвам една планина и там един мой приятел, Гацо, вика: Петре, върни се назад, бе, ела, бе, за кого се върна, бе? Абе, тука раздават лукуми, вика, лукуми.
Да, викам, не ми трябва плоковина. Той скачих на билото на планината и изведнъж виждам в небето една огромна пчела. И чувам от небето. Бъди като пчелата. То. Бъди като пчелата. Какво прави пчелата? Труди. Вчера ги гледам градинката. Една след друга. Насадих домати, тая дето ви продава растата, вика, ще отидеш в аптеката на тия и ще искаш някакъв прах, за да ги наръсиш това, защото не има пчели. Ама аз седа и те около мен е пчеличките, но цвете на цвете, от цвете не смучи там и работнички. Работете за Бога като пчелите. Трудете се като пчелите. Обаче тук е нарисувана пчелата. Значи нарисувана пчела не може да събира мед. Значи трябва да се събира. Какво значи? От всяка църква можеш да намериш нещо хубавичко и да го вземеш. А мухата знаете какво ще донесе. А вие носете, взимайте и събирайте нектар. Това иска Господ от теб, да станеш като пчеличка. Но не изкуствено. Не нарисувана, а естествена пчела. Добре, друг нещо? Има ли някой? Това е Господ с тебе да те пази, да ти помага. Не се сърди на откровението, да се разсърдиш на Господ. Не се сърди. Дали? Ма каза пчеличката, какво да... Как да събирам от всички църди? Да събираш това, което е добро. А, добро. Е истинско. Нектар. Тя не пасе трема пчеличката. Тя само нектара. Четеш тук словото и виждаш, ти за теб се отнася това. И вика, ето тук Господ ви говори тук в това слово и то се отнася за мен. Нали, че трябва да се смирявам. Нали, че не трябва да се перча. Нали, има една сестра, ми се обажда от време на време. Ами вика, нещо се скарахме тук с баща ми и с майка ми. Вика, ми сперчела се. Ей, верно, вика. Исках да се покажа пред баща ми, че съм по-знам, че съм по-учена и веднага пропада. Не може баща ти, може да е с нула образование, ти си две висше образование, той ти е баща. Не може пред баща ти и майка ти да парадираш. Ето, смирявайте се и Бог ще ви благославя. Но желаеме да се изпечеме, нали, да се покажем. Така че ти смирявай се пред Бог и събирай нектар. Господ с теб да бъде децата. Така Господ ни разказва за наемането на работниците. И ние говорихме за работници. Искаме да работим за Бога и сестра Цветанка. Ето, трябва да работиме. На какво да работиме? И всички искаме да изцеляваме болни, нали, да се слави. Но ние не изцеляваме, не се заблуждавайте. Не се заблуждавайте, ние пееме Отче наш, защото е Твое царството и силата и какво? И славата. И славата. Има и целителни дарби, но те не са на човеците, те са на Святия Дух. И когато величаете човека, оскърбявате Святия Дух и той се отдърпа от вас. И нищо няма да получи. Идва този брат Димитър, беше клисар в Конгрешанската църква, зарадвал се на вратата, звъни. Брат Петре, ходих при Стракатя. На Янко, жена му Стракатя от Божия църква, имат 6 деца ли, 7 ли века, 6 май века. Тя имаше пророчески дар. И ходихме и се молихме ние там една група за тебе и питаме Святия Дух. Петър Велев има ли изцелителна дарба? Има ли сила да изцелява? И Святия Дух отговори, няма никаква сила. И търчат, а ти защо се моли за изцеление? Викам, Раде Митре, ти знаеш ли молитвата Отче наша? Е как да не, аз знам. Мари каже. И той казва, и върви и кара там, защото е твое царството и спря. Викам, що спираш бе? Еми, защото пише там, казва и силата. Не. Е, силата на Петър Велев ли? На Илия Миланов ли? На кой е? На Бранха? На отбор? На кой е тази сила? Ами негова е силата. Е, тогава, къде сте тръгнали да търсите сила при мен? Силата идва и си отива. Тя не е в мене, тя не е в ръцете ми, пръстите ми да гледат. Затова, е това едно заблуждение.
Пламен ми пише там. Илия Миланов ще бъде на Бачо Киро. Илия Миланов ще бъде Блага Вест. Кажи на хората да отидат. Идете, не имам нищо против, но ако мислите, че Илия Миланов ще ви цари, това е лъжа. Нема да ви цари. Илия Миланов не може да ви цари. Казвам една, не че съм нещо против неговото служение, той си служи и неговото присъствие усещам помазание и когато той се моли. Има присъствие. Но ви казвам и още една истина. Тук дойде един брат от Америка, Тони. И каза, брат Петре, дъщеря ми е болна от рак, отивам в Америка, пращам ти покана, идваш и се моли за дъщеря ми, Господа и цари, вярвам, че Бог ще и цари. Но не изпрати поканата. И вместо мен изпрати Илия Миланов. Не че имам нещо против, но искам да знаете това. Поканил явно жена му или някои родини са му гавя, мани го тоя Петър, бъде, такъв той, за къв се мисли то. И Илия Миланов замина за Америка и се помоли за дъщеря му. Умря дъщеря му, умря и баща й. Това е истина. И по-миналата седмица дойде жена му там на Булина. Аз съм Еди, аз съм Валя, а Еди кой си. И всичко това е станало. Защо? Защото разчитат на човека, защото тук пише проклет. Проклет, който разчита на човека и прави човешката мишца своя опора. Човешката мишцата, ръката на Петър Велев я прави своя опор. Той човек е под проклятие. И оттам идват проблемите. Сега аз не казвам, че ако бех отишъл, аз му казах, ето ти един мирен договор, дай го на дъщеря ти, аз вярвам на тия думи на Бога, който от сърце го приеме и който от сърце си изповяда. И от рак да е болен, от кой ще да е болен, Бог ще го изцери, аз го вярвам. Обаче той не го е повярвал и казал, абе мирен договор, аз сега ще извикам Илия Миланов, той ще оправи работа. И така го прави. Така го прави, че и той умре и дъщеря му умре. Не се радвам на това нещо, но имайте предвид, че Бог не е за подигравка. Той зави там пред църквата на Булина Ливада, ще прата покана да дойдеш в Америка да се помоли за дъщеря му. И след това се измета и се извърта и си прави търгови. С Бога не става така. Не става. И Бранхам, сега имаш един Любо, аз съм и казал за Любо. Всички велики евангелизатори и изцерители са се молили за него. В Америка Любо се казва. И той ми се обади по телефона, болен от левкемия. И ние се молихме по телефона. И Любо оздравя. И Любо оздравя, няма нужда да хода там в Америка да се моли. И какво направи Любо? Обеща 20 000 долара на църквата в Ловеч да си направят салон. И прати парите на майка си да даде 20 000 долара на дедо Колю, там брат Колю имаше един дядо, той в неговия дом се събираха 50-та църква, да си направят църква. И тя дойде на Булина Ливада и казала, ха, платил, вика, 20 000 долара, вика, да ги дам там на ония, вика, евангелисти да си правят салон. Аз му купих, вика, тук е една боксонера, така като идва в България да си има боксонера. И имаше една стран Маргарита, там седеше на първия ред, на Бачо Киро, и тя стана и се обърна. Така говори Господ, ти си му купила боксонера, но той няма да стъпи в тая боксонера. А тя, глупости! Болестта се връща и Любо умря и не стъпи в боксонерата. Няма играчка с тия работа и това е Бог. Не може да се обещае нещо на Бога и после да си прави какво си иска. И това, какво направи майка му? Е това направи. Така че не разчитайте на човеците. И сега ние четеме тук за работници и викаме да работиме. И Ценка, и Цецка, и Роси, и всички искат да работят за Бога. Ма работете бе хора, толкова работа има. Толкова работа има. Вземете чантата 5 мирни договори, седни на спирката, заговори се с некоя жената. Какво правиш, как си, ами, къде работиш и какво правиш, ще тръгне работата. Ами, аз вярвам Бога. Така ли, аз вярвам Бога, имаш ли Евангелие? Нема. Ами, имаш ли, вземи тази брошурка. Или вземи едно Евангелие. Занеси на твои роднини. Занеси
на ще дойде време, ще почна да го четат. На моите първи братовчели им занесох по една Библия и едни прочетаха, други, о, това кой може да го изпълни? Ами, може всеки да го изпълни, чрез Божията благодат. Нали така, братовчето? Чрез Божията благодат. Може да го изпълни. И така, стопанина покани първите, да речем, че сутринта от 8 часа почват работа, другите в 9, другите в 10, накрая в 11 часа. И отидоха на работа, работеха и какво очакваха? Че ще трябва да получат по един квадрант, или да речем 20 лева. Пазарил се 20 лева на дно. Обаче, като започна да плаща, почна от последните, който е работил само един час. Ето 20 лева. И уния първите си мислят, о, ние ще получим сигурно 60 лева. Обаче като стигна до тех и на тех 20. Ама чакай, веднага възроптаха, ама нали се пазарих с тебе за толкова. За толкова и се пазарих, за толкова. И какво става? Какво иска да ни каже Господ? Че тия, които са работили от деца, за Бога и те, които са работили една година за Бога и едни и другите отиват в небето. И това е наградата. Заплатата е най-съща. Да не си въобразяват ония, които са работили цел живот, нали, са били пастири или свещеници, че ще получат нещо много по-велико и много по-голямо. Разказваше един брат пастир, че сънувал сън, че отива в небето. И ангелите го водят. И в центъра на Божия град един дворец. И той си помислил, сигурно това е моят дворец. Той казал, о не, това не е твоя дворец. Това е на чистачката в църквата. Тя посрещате хората и на всеки човек говорише за Бога. А ти говорише, прочетеш Евангелието и проповядваш. А тя разнасяше благовестието. О, сигурно съм по-натам, по-натам, по-натам и накрая ангелите го забели на края на града в една колиба. Вика, това е твоята твоя дворец. Ама защо? Ама ти не си дал на един сиромак 2 лева. Ти получаваше, взимаше заплата от църквата и нищо на никого не си дал. Ако някакво добро си направил, се похвалил за него. Е, това ти е. Това ти е наградата. Той го говори за себе си. Една сестра сънувала сън. На бачо Киро съм я слушал. Сънувала сън, че е в небето и очаквала, нали, тя, че в дворец ще я занесат. И те занасят там, казват, спасена си, да, защото вярваш си, че си тот. Влиза вътре една празна стая. Ма защо празна стая? И на масата една тенджера с боб. И казва, ти си сварила една тенджера боб и си я занесла на една вдовица, но си я забравила. Всичкото друго добро, което си направила, си похвалила и той изгорял. Само тенджерата с боб стои. И тя го свидетелства, че и Господ го открива. Какво трябва да прави? Не го казва Петър Вева. Дясната да не знае какво прави лявата. Лявата ръка да не знае какво прави. Да, давам го за Божието дело. Край. Това, което даваш. Не да биеш барабан. Ама това не може да стане, когато подписваш декларация за дарение или пишеш за десятък. Там пише Петър Иванов Велев даде дарение 100 лева. Там е записан. Край. Това е изгорело. Това, това е изгорело. И лявата ръка знае, и десната, и лявото, и десното око знаят, че Петър Велев е дал 100 лева. Разбрахте ли? Това е изгорело. Затова давайте, без да очаквате да ви се даде. И така, като започна от първите, от последните стигна до първите. И първите очакваха, че те ще бъдат поставени най-нависоко място. Ама малко и на първите и последните да получат наградата. Каква е наградата? Вечен живот. Имаше една баба Ранча от Света София, ходеше там и вика, брат Петре, аз съм сигурно ще бъда в пада, вика, ама се моля на Бога, ден и ми още да бъда некъде на края на ада, на най
на най-малката вика температура, ниска температура. Викам, бабо Ранчо, нема да бъдеш в ада, бе. Ти вярваш в Бога, ти си толкова смирена, за пример си на другите сестри. Като види някоя сестра, отиде при нея, вика, миличко, моля ти се, покри главата си, пред Бога си стои с покрита глава. И той е послушал, ама знае как да го каже. Аз си покрай главата, тя нема си покрива. Миличко и така нататък. Ама викам, моли се да съм в рая, макар и да съм накрая, но в рая. Но запомни, тя царство ми небесно почина. Защо мислиш така? Ами, защото имам един аборт. И тя цял живот мисли, че бъде в пада, защото има един аборт. Ама викам, Господ знае, бе, ето ти го изповядаш, публично го казваш пред църквата, край, край с греха ти, не се бой, ще отидеш, ще вяра, ама тя с това, с, нали, смирена, свита, това и това заслужавам. Ама всички заслужаваме това. Всички заслужаваме какво? Смърт. Ако не беше Исус, е тия, дето сме тук, ще се водим в пада, дойди. Некой от вас да е праведник и да не е сгрешил нещо. Бог казва, че няма такъв. Права, да е само Исус. И така, вземи си своето и не бъди. Завислив на това, че аз съм добър. Не бъди завислив. Искам да ви кажа, че тук, като идваха тук да... Просека, нали, тия, знаете, през зимата и повечето от тех лъжек и само един Николай се вади, брат Петре, нали, аз не съм Николай, аз съм не знам кой, аз те лъжех, моля те да ми простиш, достатъчно един да се покая. А другите идват при мен и вика, абе не им дай на тия пари, бе, те ги дават за тото, те отиват да, да, за цигари да се кува, не им давай на тия пари, само на него да му давам. Ето, завистливо око. И наистина Господ ми говори на сън и каза, не им дай тия там на Сточна гара, защото са фалши. И до тук, спрехме създаването. И ги няма. И ги няма, като не им се дава и те ги няма. Окото на човека е завистливо. Нали, като работех там, нали, бех бригадир там и като кажа на някой работник, направи това е това. Ей, сега аз ти трябва да го правя, бе. Е, това, толкова хора има, само мен ме товариш с работа. Що ме товариш с работа? И аз му казвам. Мога ли да ти задам един въпрос? Да. Когато постъпи на работа в този завод, подаде ли някакви документи? Вика, подадох. Какви? Еми, автобиография. Само автобиография и молба. И каква молба? Попиша му ба, другаро директор може да бъда прият на работа в поверения ви завод. Викам, аз си мисля, че си писал да бъда прият на почивка във вашия завод. Значи, на, заплата. На заплата и на почивка. Еми ще работиш бе, затова си дошъл бе. И какво правим, роптаем, не годуваме, ама само на мене ли ме? Нема и на тебе има работа и от други има работа, ама на другия сме завистливи. И така, мнозина са призвани, а малцина избрани. Тук може да се говори за призвани, избрани, които призват техни прослави и така нататък. Кои са избрани? Има уния, които се смиряват, които се покоряват на Божието Слово, които са послушни на Божието Слово. Най-важното е послушането. Какво каза Самуил там на Саул? Какво му каза? Мислиш си, че кръвта на телци и овни е по-важна за Бога от послушанието? Непослушанието е равно на магиосничество. Равно на магиосничество. Затова тук, където ви пише, нали, брат Христо, това откровение, ако аз съм непослушен на Божието Слово, ставам магиосник. И отивам при магиосни, ще бъда осъден. А ако не съм послушен, и утре, ако той ми каже, няма да ходиш на Боли на Ливада, аз трябва да го послушам него. Ама сега много ми казват, абе, сега се изморил,
Айде, други хора, да бе, смели ги, ти вече си стар, слизай там от амбона. Време е да се пенсионираш. В тая работа не има пенсиониране. Докато си жив, трябва да проповядаш. Ако не мога да хора, няма да хода на война. Ама Господ ми дава сили за да хода. Амин. Дава ми сили за да хода. Отивам на село, почвам да копам. Пет лопати обърна и се избора. Сядам. Ама си имам две столчета. Едното на един край, на другото, на другия. Сядам. И уния ме гледат комшите. На втория ден по пет лопати обърна. Сега оня ден по една лъха изкарва. Откъде идват тия сили? Ами от него благодаря му. Не е от яденето, защото ако ви кажа какво съм ял, тук тия дни на село ще кажете, той ще умре от глад. Едно кисело млеко и три бисквиди. И с тия три бисквиди я без сила ми дава Господ. Нито пържени агнета, нито някакви специални храни. Това е положението, но силата идва отгоре. Отгоре идва, той дава сила. И на него му благодаря. На него му благодаря. А и затова аз на Димчо му казвам, че нещо става с мене. Ободрявам се, като карам, нали, колата, трябва да гледам отлево, отдесно, да нема, нали, и се мобилизирам. Мобилизирам се и се съживявам. Оживявам се от това каране, значи от работата, от нещо трябва да се работи. Ако легна, какво ще стане? Атрофирам и заминавам. Това е, ако легнеш. Затова по-малко лежете, повече работете. Колко пъти Панчо казва за тия, дето са болни, имат проблеми. И вижда една мутика и една нива. Взимайте мутиките, почне да копате и силата идва. Така ли беше Панчо? С мутиките. И така, кои са избрани? Които се смиряват и които са послушни? Които са послушни на кого? Е на това слово. На това слово. Не на той пастир, на оня пастир, на оня владик и на оня еди кой си. Но той е пастир, ако ти говори това слово, изпълнявай го. Ако ти говори друго слово, не го изпълнявай. Не го изпълнявай. Забравихме я тази. Книгите ги забравих. Любомир какъв беше? Позмаров. Любомир Позмаров е написал една книга за Святия Дух. И там тая книга, аз ви казах и на Мулина Ливада, нали, пише. Писано е, че Словото Божие, Словото Божие е Бог. Че Бог е в Словото и Словото е Бог. Ама това не е така. В тази книга пише, че това не е така. И по-надолу говори глупости. И за апостол Павел, че отишъл в небето и като му били му казани там неща, които той не може да ги предаде на човек. Ама не, че не може, му е забранено да ги предаде, да ги каже на хора. И той си тълкува човека, че това са хармонии, звуци, мелодии и така нататък, които той не може да ги предаде. Не може да ги предаде и че мелодиите, звуците, музиката е повече от словото. И тая книга се разпространява, стои в библиотеките на моите брати и сестри и там пише Святия Дух. Какъв Святия Дух? Святия Дух в лъжите ли? Има ли го там в лъжата? А словото е Бог. Бог е в словото и всичко стана чрез това слово. Исус е словото. И какво стана с това Любомир? Зареза църквата и замина за Америка. И бега в Америка. И сега хората си прижат рамата. Ето резултата. И като възлизаше в Йерусалим, Исус започна да разказва какво ще се случи с него. Ще бъде предаден от книжниците, фарисеите, на езичници, защото те по Моисеевия закон нямаха право да го убият, но го предадоха да бъде убит. И те, които предават хората за да бъдат убити, греха им не е по-малък от тия на убийците, даже е по-голям. Нали, аз това чух, това казвам.
за предателите няма да има оправдание и няма да им помогне нищо. Няма да им помогне проповядването на Словото, няма да им помогне хваленията, няма да им помогне молитвите, няма да им помогне. Защото наказанието за предателство е смърт. Това съм чул, това ви казвам. Ония, които са предавали, за да се спасат, какво трябва да направят? Трябва да се покаят. Трябва да дойдат в църквата и да кажат, ние бехме предатели, моля ви се, простете ни. И сега се пишат такива дебели книги за информаторите, за предателите. Моля ви се, по-добре не ги четете, не ги внасяйте в домовете си. Това също е номерно дело. Номер е да нямаме доверие един на друг. Поради предателствата да се унищожи доверието между християни. Пред Бога ще отговаряме индивидуално. Аз ще отговарям за моите грехове, брат Христос за неговите, Панчо за неговите. Панчо няма да отговаря за моите грехове. Свещеника ще отговаря за неговите, пастирът ще отговаря за неговите. Аз няма да отговарям за неговите, нито той ще отговаря за моите грехове. Не е моя работа да го съдам. Нали? Хората, любовта ще охладне. Доверието ще охладне, защото като знаеш, че един човек е предал, ти вече му не имаш доверие. Нали? Има няколко случаи, когато Господ ми е, аз съм ви казвал, нали, за отиян. Той го познаваше, Петър Христо, мнозина го познават, покани му от тех на гости, говорихме и той предлага да събираме на домашна група. И аз му казвам, добре, само че пастири, тук не дей да канеш. Защото пастирите ги наблюдават милицията и те ходят по тях. Пращат палаш, така казах, палаш по тях и ги дебне. И като влезе този пастир в твоя дом, вече милицията знае, че сме тук. Не се доверявай. И на другия ден пастир Зарев на вратата ми казва, абе, аз палаш ли съм? И какво означава това? Думите, които съм му говорил, са записани. Дойде време, Димчо е свидетел, рак на носа, нема изцеление, той го пита, казвай, сега бил ли си информатор? Не, не съм. Казвай и накрая той донесе устройството, ето. Това устройство съм го слагал под масата, когато са идвали брата и сестри, записал съм и съм го дал на пастирите. И ние се помолихме и рака изчезна. И Бог го изцели. Какво трябва да се направи? Изповед на грехове. Аз съм му имал доверие, сигурен съм и че Панчо му има доверие. Нали? Беше много учтив, внимателен. Заповядайте, елате и луп отдолу апаратчето и Петър Велев се записва кой е говорил. Обаче Бог така прави, че те сами се разкриват. Нали? Друг никой не му е казал и друг няма друг човек, който да му е казал, че съм казал, че пастирите са като палаши, които върват напред и милицията потекне. И така, Исус предупреди своите ученици, че ще бъде руган, бичуван, разпънат, но и на третия ден ще възкръсне. И сега, както и тогава, така и сега, майката на Заведеевите синове и синовете дойдоха при него и тя казва, но Марка казва, че синовете са казали, но явно, че те и майката и синовете са били там, защото и те пък синовете отговарят. Можете ли това да направите? О, можеме, разбира се, можеме. Добре, ще можете. Се кръстите с кръстението, с което аз се кръщавам и ще пиете от чашата, която аз пия, но да се седне отляво и отдясно, не знаете какво искате. Отляво на Исус кой е? Бог Отец. Бог Отец. Да слезе от амвона и там да се качи един от синовете на Мария Заведеева. Няма да става. Както и това, тая сестра, искам да бъда там, където ще бъде брат Петър Велев. Една сестра пък една послушничка беше от Калоферския манастир, се молила и тя искам да бъда там, където ще бъде брат Петър Велев. И аз сънувам сън, че съм на село
И настанало е. Исус е дошъл, пришествието е настанало и Господ ме вика и ме кача там на една трибуна и всички жители на Долна Камарица са събрани на площада. И той ми каза, ти ще съдиш жителите на Долна Камарица. И тя до мене. И аз се обаждам, викам, какво си сънувах такъв и такъв. Слава на Бога, аз се молих, вика да бъда с тебе. Тя не се е женила. Може би се е ругали или се е подигравали. Послушничка беше, сега работи в там библиотекарка в Рилския манастир. Това желание, нейното желание може да се изпълни. Обаче другата, искам да бъда там, не може да бъде с него. Не може. И сега аз да кажа, Господи, искам да бъда там, където е Моисей. Ама можеш ли да издържиш изпитанията, които да минеш през изпитанията на Моисей? Или искам да бъда там, където е апостол Павел. Ама можеш ли да минеш през тия изпитания, през които е минал апостол Павел? Три пъти по 40 стоя ги без една. В скърби, в гонения, в морета, в лъжебратия, във всички. Не може. И това не е наша работа къде да бъдем. Ние ли ще определяме къде да бъдем? И тая майка, тя определя кой къде да бъде. И Исус отговаря. Да бъде отляво и отдясно на мене е за ония, за които то е определено. И тогава се обърна към тях и каза, вие знаете, че князете на народите господаруват на тях и велможите им властта. Между вас обаче няма да бъде тъй, но който иска между вас да бъде големет, т.е. небето да бъде голем, трябва да стане слуга. Това е слуга. Не е владика, не е пастир, не е патриарх, не е папа. Защото не се знае кой е по-голем и кой е по-малък. Нали, един ден ме Христо Пройков ме извика там да се молим, защото много болени колената. И аз му казвам, чакай, монсеньор Пройков, ти си епископ, а пък Библията казва, че по-малки се благославят от по-големите. Той, абе не се знае в небето кой е по-голям. Тук може да си епископ и там да си малък. Може да си папа или патриарх и там да си малък. И човека се смири коленичи, тук молих се, аз колената се оправи. Епископ, той се смирява, а мили брата и сестри идват и се пазарат пред мене и вика, не, ти не искаш, ти не ме обичаш, ти не искаш да се моли за мене, бе, моля се, бе, моля се за тебе, ама няма да стане, докато не се смириш. Докато не се смириш, не зависи от мен. Зависи от това, от теб зависи. А молитвата е най-съща. Пастир Чо казва, моля се за две жени, вика, полагам ръце върху те и вика, Господи и цари ги, едната здрава, другата ни за. Брат Чо, ти мен не ме обичаш, ти за нея се моли по-усърдно, ама аз се молих се ние същи думи за две тебе. Не, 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 ти с нея имаш, към нея имаш друго отношение. Нема, зависи от вас, от смирението ви или от гордостта ви. И така ние не бива да господаруваме. Не бива да властваме на църквата и да командваме, а да служиме и да тичаме и да помагаме. Ако некой иска да бъде небето пръв, трябва да стане на другите слуга и роб. Както син човечески не дойде да му служат, но да послужи и да даде душата си, откуп за мнозина и така мнозина християни са дали душите си пък заради Господа. Нали, ние знаеме, някои
евангелски пастири се подиграват с православните светини. Как се подиграват? Свети Георги Софийски, свети Николай Софийски. Живи се изгорени на клавата. Това са християни, които са устояли срещу такива изпитания и ти се присмиваш. А некои си Георги Софийски, некои си, не е некои. А той свети в небето, това е некои си, Георги Софийски. И когато излизаше от Ерихон, той ходи до Ерихон, за да, но тук Матея не разказва този случай, какво стана в Ерихон. Отиде, за да се спаси дома на Захей. И когато излизаше от Ерихон, двама следци викаха по него: Господи, Сине Давидов, помилуй ни. Господи, Сине Давидов. А народът ги смъмри, за да млъкнат, но те повече викаха и казаха: помилуй ни, Господи, Сине Давидов. Исус се спря, повика ги и рече: какво искате да ви сторя? Те не казаха единия да седне от лево, единия от дясно, а казаха да се отворят очите ни. Това, което имаме нужда да го казваме пред Бога, а не да искаме да сядаме от ляво и от дясно на него. А Исус, като се смени, добра се до очите им и веднага прогледнаха очите им и те тръгнаха след него. Сега има като че ли противоречие, но няма никакво противоречие, защото както е с гадаринци, така и с серението. Ние не знаем колко много хора в Израел са били освободени от лепота. Колко много хора са били развързани от безноми. Четем още в четвърта глава на Матея, казва: и всичките ги изцели, и доведоха много луничави, обладани от бесове. Еди и той с една дума изгони бесовете и ги изцели. И това, което се говори по амвоните, тук там Исус се изцелил по някой човек. Нищо подобно. Колкото дойдоха при него, какво направи? Изцели ги. Какво може да имаме като получение за нас? Дали сме започнали от малки да служиме на Бога или сега трябва да започнем, да не се притесняваме, защото наградата ще бъде една и съща. И да не роптаеме, които Господ на другите дава нещо повече или по-голяма благодат, или дарби, или говорени езици, или тълкования, или пророчества, или каквото и да е нещо друго, да не им завиждаме, защото то не е тяхно, то е на Святия Дух. Всички дарби принадлежат на Святия Дух, те не са на човечеството. И ако иска Господ, ги употребява. Ако иска, не ги употребява, но не трябва да отвърнеме дарби. Не трябва да отпърляме, нали, слушайте се в това, което ви се казва, което ви предупреждава Божия Дух, но от друга страна не приемайте откровенията и виденията папагалски и всичко, което се каже, точно така е. Разсъждавайте дали е така, така казва. Когато един пророкува, когато един тълкува, другите да, разсъждават, дали е според Божието. Нали, получаваме някакво откровение и чуваме. Сега Господ ще убие Димчо или Панталей. Няма да ги убие, това е лъжа. Господ няма да ги убие. Защо? Защо той не е дошъл да убива? Исус не е убиец. Кой е убиец? Кой? Дявола! Дявола! След 10 дни ще умреш. Ако го повярваш, ще ти заминеш. Може ли Господ да каже, да десет ни ще умреш? Нема да каже. Защо? Защото Той не ни е дал да знаме кога ще умираме. Той дава на светиите, кога ще си преминат. Но не на пророците, а на самите светии. Затова, нали, доколкото съм чувал, нали е така в житието на апостол Йоан, той казал, кога ще си заминеш. Нали, точно часа му е казал Господ, кога си отива, но не на пророците, на самия него. Нали,
Затова не ги вярвайте на тия. След 10 години ще умреш, след 5 години ще умреш. Нема такова нещо. Господ може утре да, да те извика, да прати ангела си и може след 20 години да ти зависи от него. И зависи от теб, ако се смиряваш. Ако навириш глава и почнеш да вършиш неправди. Но едно нещо е важно да запомним, че Бог иска да работи. Не стойте празни, ще имате награда, идете работете на нивата. Нивата е този свят, идете работете, кажете две думи за Господ. Ама пък и не прекалявайте, много ви се моля, не прекалявайте с говоренето. Защото много често ставаме досадни, досадни. И затова от време на време питайте, досадих ли ви? Досадих ли ви? Да спирам ли? Кога? Говори, говори, говори. Значи той има жажда за Словото Божие. Говори, не бой се. И по-натам сега пак да не искаме той да седа отляво, он е отдясно и да искаме царски титли или корони или нещо друго, а да се смиряваме като баба Ранча, само да вярваме, че не в ада ще отидеме на края, а ще бъдеме, Господи, там, да бъда в Твоя град. Там, в някоя колипка да съм, но при Твоите свети. Амин. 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 Защото ако поискаш големи работи, веднага ще ти дойдат големи изпитания. Искаш големи работи. Примерно, брат Христо иска да стане космонавт. За да стане брат Христо космонавт, той знае през какви изпитания трябва да мине. Трябва да е съвършено здрав. Съвършено здрав. Нали? Ще мине на разни изпити, ще мине там на разни уреди и ако не става за космонавт, ще му кажеш, става за механик на космическите кораби. Ели, и години да не ви върнат. Моля? И трябва и години да се върнат малко назад. А, и годините трябва да се върнат назад, защото стари космонавти не приемат. Пенсионери космонавти няма. Така и с дарбите. Искам такава дарба. Добре, искаш, дай да видим сега. Да пиеш от чашата, която аз съм пил и да видим дали ще издържиш на това изпитание. Ами ще издържа. Ами ще видим дали ще издържиш. Или ще се провалиш. Аз съм се провалял. Ето казвам ви пред вас, че съм се провалял. Ами. Аз ви казах минути. Господи, пали тази земя да гори и аз да гора в нея. Кво е това? Провал. Провал. В пост съм за някакви болни. Пост и молитва. И краниската ми... Аре бе, нема... Кво се разправя с мене, бе? Като се кача горе, ще фърла от крана. Чуваш ли годи горе? И до тука е пост. Край. Не може да крещим и да викам и да сме пост. Не може. И там се препъвам и пропадаме. От най-елементарни работи. И какво искате и те заведевите синове искат един от ляво, един от дясно, а слепите искат да прогледат хората и проглежда. И ние ако имаме проблеми, трябва тия проблеми да ги кажем. Господи, искам това и това. Боли ме крака и цели ми крака. Ама не дейте, Господи, нали, аз те моля да ми целиш крака, ама сега ще ида до аптеката да си взема някакъв мехлен да си намажа крака и после ще кажеш от събранието. Слава на Бога, помазах си крака с мехлен и оздървях. Место да прославиш Бога. Сега чета за тия. Кой беше това с дългото име? Лос Зуар. Уидъл Зуар. Смит. А? Уидъл Зуар. Смит Уидъл Зуар. Узъл Зуар. Зуар. Брат Смит. Той казва.
Братя, при нас нямаше лекарства, при нас нямаше билки, при нас имаше Господи, боли ме това и онова, и Бог не изцеляваше. Бог не изцеляваше. Влиза в един ресторант и почва да чука на това, с вилицата на чаша. Дърн, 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 да не си се обърнали. Става пред тях и казва, Господа, вие християни ли си? И всички, да, ние сме християни. И що се напърнихте на яденето като вълци, а не се помолихте? А защо не се помолихте? Айде ставайте да се помолиме Господа в Господи храната. Ама не сме ли ние също? Брат Петър Борго вика, аз редовно се моля, обаче с един залък в устата ми. Залъка в устата и после почвам. Господи, благослови храната и дъпча и се моля. Забравяме. Не сме ли същи ние? Ама трябва. Защо? Защото от малки не сме научени. Не сме научени да не посегаме към храната преди да я благословил Свети Господ. И тогава няма да имаме проблеми, защото аз вярвам, че е очиства. Вярвам, че е освещава. Господ освещава храна. Братя и сестри, Исус умря и за дъщеря ми Валентина. Нека се молим Бог да я спаси и изцели. Слава на името на Господа, ваша сестра. За дъщеря ми Валентина. Добре, сестру, ще молим. Господи Исусе Христе, Спасителю мой, благодаря ти за всичко, с което помагали, който благодаря ви за всичко, с което сте ми помагали. Благодаря ви, че спасихте татко и майка, благодаря, моля ви да ми простите греховете, които съм извършила съзнателно и несъзнателно. Господи Исусе Христе е моя и да ми помогнете да не се, да се решат проблемите с моя син Любослав. Синът ми е тръгнал по много лош път. Няма страх от никого. Господи, вземи го под вашата, на Светата Троица, разбирайте, за крила и нека бъде твоята воля в името на Исус, моля. Амин. Добре, за Любослав да се молим. За здраве и целение на Захария, на Стойна, на Захари, на Любослав, на Пламен, Димитринка, Атанас и Бисер. Господ да благослови целия този дом и може би и род, който е и мой род. Мнозина от моите родини са при Бога и те повярваха, бяха спасени. Една от моите леди, сестра на баща ми, докато това е потомство на брат на баща ми, в последния момент, малко преди да се отиде, повярва и аз сънувах, че дойде един самолет, гръбная и отнесе в небето и на другия ден тя почина. Затова, моля ви се, това е най-важното за вашите родини, за най-вашите близки. Ама какво ще работи, ама какво ще яде, ама това не е важно, ама какъв ще стане, ама не е важно, разберете го. Разберете го, ето аз съм свидетел на хора. Мой първи братовчет стана много добър инженер, такъв, как се казват тия, дето правят, как се казват, де? Тая дума ми бяга. Като човек се е много на роботика. Много голем специалист по роботика. Баща му се радва, вуйчо ми се радва. Много добър, хвала му. Той ходи по Америка, но какво прави? Топ, па най-обре. И какво стана, нема го. И роботиката къде отиде? Нищо. Нищо.
Нищо. И други такива имам, които, нали, видял съм ги, много известни. Танаха, ходиха, прославиха се, нема ги. Защо? Защото поставиха земната слава по-високо, а тя трябва да бъде Божията слава отгоре, за да може, нали, Господ да действа, да ги благославя. И така, ще се молим за тия хора, ако имат други нужди, ще се молиме. Предлагайте, молете се, но първо молете се за спасение на душите, на деца, на внуци, нали, и така нататък. Пак ви казвам до тая сестра, няма да казваме имена, да не се откърда, да не се срамува от хората, защото наистина е срамотно за християни да се развелят. Ще се молиме това семейство, Господ да го спаси, да го защити, да го опази. Искам да ви кажа, че е много важно да не се... Когато има вече, нали, или пък ви е заварило вярата, че сте били разведени и така нататък, нищо не може да направите. Но когато християните, семейство, християни, вярващи, новородени, излизат там да се развеждат, това е срам за петно за църквата, а и за Бога. И на времето аз се молих, Господи, ако, нали, посещавах батчо Киро, ако днес дойдеш и грабнеш църквата, колко души от църквата са готови за грабване? И Господ ми отговори, двама. Двама са готови. Петър Братаванов и Атанас Рейдов. Тия двамата, жените им подадоха молби за развод. А те пред съда казаха, аз ходих на развода. Ние сме християни, Господ е заповядал това, което човек, Бог е съчетал, човек да не разлъчва. Да не разлъчва. Не имате право да ни развеждате. Аз не съм изнамерил на жена си, тя не ми е изнаверила, вие не имате право да ме развеждате. И съдята чете, причина за развода, дрехите му миришат на цигари. И той отговаря, Атанас Ризов беше в управлението на железници. Беше инженер, завърши, специализира в Румъния по дизелите и казва, всеки понеделник ние имаме съвещания, колегите пушат. Аз не пуша, обаче дрехите ми се напояват с цигари. Като дойда, слагам ги на закачалка да се изветрят, обаче тя казва, не мога да те понасам, дрехите миришат на цигари. И съдята казва, няма никаква причина за развод. Никаква. Но се обръща към него и казва, но, щом тя не те иска, не мога да ти я поднеса на тепсия. Аз съм задължен да ви разведа. Другия се развежда, защото дърпали една печка, такава лъч. И той признава, нали, Петър признава, че жена му дърпала печката, нема да пускаш печката, дай тук печката. И вика, тя дърпа, дърпа, и аз изведнъж пуснах печката и тя отзад стената, бам, удари си главата, вика, нарочно го направих, ама съжалявам. И сега може ли така глупост да се развежда? Може ли за тази глупост да се развежда? Готови се, защото излезаха пред съда и казаха на съдиите, нямате право да ни развеждате, няма причина. Няма причина. Но други са се развели преди да повярват. Други са се развели като той Димитър, дето се обади, без той да знае. Той е в чужбина, отива в Асеновград, иска някакъв документ, попълни тая молба и той пише семен с едно дете и така нататък, и така на компютър. О, не, господине, вие сте разведен. Ма кога съм разведен, бе? Ама разведен сте. Не може без неговия подпис. Това е фалшификация. Ама разведен. Фалшификация, ама е разведен. Не може. И жена му е пастирка. Не може. Кажи, брат Христо. По въпроса на развода ли ще кажеш? А, не, не, не. А, не. Условно, братете. Поне говориш за изцелението, предна 19 глава, 2 стих,
Оня ден събота, така аз не чух, не внимавах. Втори стих. Да, аз ще го прочета, да не го... Не, не го прочета. 19-2 стих. Че подири му тръгнаха много тълпи народ и той ги цели. Изцели ги. Да. Където ходи Исус се изцелява. Това иска само ви. Това е между другото, защото говорихме за проблемите ни. Тук пише, който е големец, иска големец слуга да бъде. А който иска да е пръв, пише раб. Раб, роб ли значи? Не. Не. Приятел. Чакай, не бърза бе човече, не го после ми го говориш. Приятел. Раб ли значи отговори? Не е роб. Не е роб, а трябва да бъде също раб. Раб значи какъв е? Работник. Работник, който е най-малката чирак, примерно. Ага. Чирак или калпа или нещо там. Е, а не да бъде майстор, да не бърза да става майстор, да, защото може би така е, вижте сега. Отива един послушник в църквата и казва там на игумена, ами аз искам да стана митрополит, ами как сам? Ели, моля ви се да ме направите архимандрит. Еми, какво става? Така ли ще стане? И оп, направиха го архимандрит. Послушник, 2 години, послушник, ще мете, ще чисти. Какво значи? Слуга. Слуга. И тогава вече може да го, ако прецени, че може да служи и може да слуша, или те преценят, го за, как беше, и подяко. Нали, първо той е и по дякон, после дякон, после и така нагоре. Не може, искам да стана митрополит. Обаче нашия другар майор Николов вика, отиваш в Англия, завършваш богословие, връщаш се и те прави митрополит. Абе как митрополит бе, то става от послушник, па дякон, па архимандрит, па тогава, така ли митрополит ще ме правиш бе? Държавна сигурност може. Държавна сигурност, оп, и ставаш, готово. Да, да не говорим за държавна. Добре. Пише там, кой иска да е главомец, ще бъде слуга, а който иска да е пръв, раб. И аз след това, нека да Свети апостол Павел пише, Светия Дух, че с него казва, че е роб Христов. Ама да не бъркам нещо, но да приключим, да не ви... Да... Раби, чадо, той е мое чадо Христово, но е послушник, послушник. Значи подслуга беше. И другото е, тук е сложния въпрос, брат Петре, ама накратко, Господ Исус говори тук за кръщението със страдание. Това няколко глави са там, кръщението, което аз ще кръстя. Кръщението аз, което ще се кръста... Мисълта ли, кръщението като дума, български език е взете кръста. Служба. Като завет ли, като договор ли, ти ще говориш там. Каквото каза Господ Исус Христос? Защото водното е едно, а това е друго. Имам кръщение да се кръста и много съм притеснен, докато се изпълни. Кое е това кръщение? Страданието. Еми, кръста, страданието, което има да мине. Това е кръщение в страдания, кръщение в гонения. Гледайте какво става в момента в Египет. Вижте какво става там с коптите. Избива ги, нека в Египтен и говори, обика жена ми, дъщеря ми, ние оцелехме с сина ми. Вика, такова гонение и въпреки това тия хора са живи. Това, което говори той, личи, че в него е Божия дух. И ние какво сме видели тук? Какво бе, теди бе? Ухапали са нещо, костана. Пана се тук бе. Така, тия кръщенета са изпитания, скърби, гонения. Това са кръщенета. Той казва, че вие ще се кръсте с такова кръщение. Всички това по-същи. Защото го искат. Чашата ще пие ли? Ще пие ти му чашата. Кога беше чашата? Ами тази също. Същата чаша на гонение и всички апостоли, с изключение на апостол Йоан, пиха от тази чаша, минаха през това кръщение и сега някой се сравнява. Ти казва, да, аз съм апостол. Нали ти си апостол, ама чакай да минеш през тези кръщенета, па тогава ще видим дали си апостол. Нали? Дали ще устои? Аз съжалявам, че едната събота дойде русица, Роси, не тая Роси, оная Роси, и тя ми се обади по телефона и вика, дойдоха трима апостоли. Вика,
в Харман, нали, и казаха, вие трябва да принесете корбан. Какъв корбан? Еби една свиня. И ние жените събрахме пари, купихме една свиня, вика 200 кг. И те си я разфасоваха, напълниха раниците, апостолите и изядоха свината. И пак идват. Трябва да принесете корбан. Обаче бабите казаха, какъв корбан? Ние не имаме пари, ние сме пенсионери. И апостолите духнаха и ги няма никакви вики. Апостоли, разбирате? Какви апостоли са? Къде са минали тия апостоли? По принцип ви казвам, човек, който се нарича пастир, какво значи? Нищо. Владика, какъв владика си? Какво владееш? Моята война ми казва, идва владиката, вика в Пирдоп. И хората казват, ами нямаме свещеник, нямаме такова, зарезали сте ни тука. И той със жезъл, вика, като удари в това в църквата. Бам, в църквата. Кой командва тук? Кой е владиката? И те вика, е как кой? Ние командваме тук. Пирдоп ние командваме. Хората искат да командват, нали? Да бъдат владици, да владеят. Ма тая дума митрополит, не знам дали какво означава. Територия. А, територия. Началник на определена митрополия. Владици. Като губернатор нещо. Губернатор. Духовен губернатор. Ами това е положението. Трябва да минем през изпитания. И сега има, нали, аз ги слушам, нали, и слушам разни предавания. Ние, днешни християни, не трябва да страдаме, ние трябва да отхвърлиме страданията, ние не трябва да сме сиромаси, ние не трябва да сме болни, ние не трябва не знам какви да бъдем. Няма да стане. Ако искате да седнете от ляво от дясно, ще трябва да минете, да пиете от тая чаша и да минете през това кръщение. Нещо друго има ли? Много. Да не. Не забравяй, 8:15. Продължаваме да се молиме за хората, които имат проблеми. Заедно с тия, които тук са бележките. Аз ги повтарям всеки път. И те са с тежки проблеми. Молим ви се в вашите лични молитви. Моля ви сега за моята племеница Руми, в тежко състояние. Отговарям само с дайне. В болница ли? Ходи в болница на някакви там процедури, дома си. И я карат до болниците и вършат. Ще не е на химиотерапия? Не. Некакви по-специални лекари, някакви приятели, нейни ги намерили, не знам коя болница е. Но състоянието е много сериозно. Сега имате едно ново лечение с молекули. Не знам кой е молекули. Не знам, но работа е много сериозна. Единствената ми племенница е тежко болна. Нейният мъж си пие, всеки вечер се напива, пуши, пие. Не го дува и е докарал един идва да го вземе и да го хвърли с прозореца. Некъв идол там на Дионисий, защото това е попиенето и на Бог Дионисий се кланя. Нали? И така нататък. Разбирате? Не може, не може да командваме. Не може да му се бъркам. Не може. Моля се за нея и денем и нощем, но накрая казвам Господи да бъде волята. Важното е да бъде спасена душата. Важно е да бъде при Бога. А тя има вяра, но и тя го казва, лучо да бъде Божията воля. Крайна сметка да бъде Божията воля. И така, ще се молим за тия хора, някакви други нужди. За Симеон да се... Симона, Господи. Симеон, Симеон. А? Симеон. Симеон, кой е това Симеон? Ами, племени. А, племени. А на Симона ти е... Проблеми. Проблем. Симеон и още един Симеон имаше, ето там, за образумяване, за Соню, за Любослав, сериозни нужди са. Ето ми работа, бе хора, ето работа. Искам да работя за Господ.
Еми ето ми работа. Запомнете ги. Симеон, Симеон, Любослав, Деян. Запомнете ги. Ина. Други има ли там? Иван. За мен са укрепване на здравето. Благодаря. Има периодично атаки от различни неща, понякога и по-дребни. И за дъщеря ми също, тя претърпя на операция на коляно. Аз смятах, че не е добре да се прави, много бързаха с майка си да направят операция и не е добре. Боли е там, трудно се движи. Абе, нали сестра Ваня си прави операция на коляното, дали е добре тя? Не е. Е, за сестра Ваня ли питаш? Да. И тя ходи, ама не се оплата. Тя ходи, ама... Ма тя е много, не, беше много сложна операция. Сестра Светана ще каже тази болест каква е. Донар Трод. Тук бяха сухожилия с късен. Има разлика. Да. Там е смяна на тялото. Кое? На цялата? Да, на цялата. Не, много ме болеше лявото коляно. И една сестра ми изпрати една бележка. Брат Петър ще го боли лявото коляно, докато не почне да натиска спирача. Знаете ли коя е тази спирача? Като седна да ям и още ми се ослажда, още ми се ослажда. И като започнах да натиска спирача и казвам, определа си едно малко. Абе, може човек се насищи по-малко. И като започнах да ям по-малко и слава на Бога, болката в едното изчезне. Значи, с яденето, но от време на време, като ми дойде някой гост и като донесе някакви печени ребра там или какви беха тия пилешки бурчета или крилца, и като ми се осладат и се усещам по някое време. Петре, спирачката, коляното ще заболи. Спирачката, слагайте спирачката. Абе, така са казали мъдрите хора, когато най-много ти се ослажда, тогава спри да ядеш. Правил съм го от опит и ви казвам, че е много по-добре. По-леко ти е, по-добре ти, по-често хапай, но по-мънико. А ако се надумкаш... Не трябва да си сит, трябва да спреш преди да си сит. Е, точно това е, преди да си се преситил. Да не си преситен. Така говорим обаче, нали преди храна трябва да се помоля. Брат Винчев ми каза колко преди. И аз почнах си засичам. По половината и половина преди храна се моля. Обаче сега трябва 30 секунди. Слагам си. Но Господи, благослови свети храната ни, моля те, опази ни от лакомия, черногостство и прияжа. И сега. Ами ето човек е това. Благодаря на Бога, защото и аз по същия начин, обаче без да тази спирачка, насищам се и Бога на Бога. Народа, брат Христо, казва, тая шия не е от туршия. Ако едеш туршия... Пише непрестанно самолете, не пише непрестанно постете, пише непрестанно самолете. Не казвам, че е лошо да се посте. Внимавай с поста. Внимавай, викам с поста. А? Да внимава с поста. Но човече, пише непрестанно самолете. Нека не пише непрестанно постете. Аз говоря пред всичките. Непрестанно постете, да. Не постете, бе. А когато постите? Господ каза, че ще постите, ама не пише непрестанно постете. Теди, какво става, бе? Защо плачеш? Защото заповедай непрестанно самолете, а пак аз тя изпочвам. Ей, какъв... Те ми изобличи. Котарак имам аз. Трябва да дойдеш на село да го видиш как се бие с котараците. Там води ги. Абе, да им се чудиш на къла, върви по една пътека и след него още 3-4 котараци. Котки котараци и нещо обучавали ги, едно по едно, по-малки. Пиво нагоре на ореха се качи наотгоре, а той седи отдолу под ореха и го гледа. Дали добре, правилно, прави лупинките там. Ама някои не могат да следват. Да, някои не могат, ама то поле от клонче, на малко клонче закачи по-надолу, по-надолу и цял ден ми гледам се едно цирк там. Из градината борят се, прескачат се и такива. И събрали 5-6 и малки, големи, събрал ги е там, но е отслабнал миличкия,
Комшиите го ранат, ама това е добре. Талил се и малко подивял. По-рано, като му га рижи, ела тук и той. Оп, идва. Тръгва по мене. Ела тук, идва. Сега рижи, изобщо не ми обръща внимание. Гледа си котките там. Като нужда, че вдига температура и не може да разберем от какво е. 37 години сваля, дига, не можем да разберем. Потин? Потин, да, като спи. Тук дали нещо не е трета сливица, прихъргва като спи. Добре, се молим. Да, и за... Сливиците обаче не трябва да се оперират, че то са те са органи. Те са органи, много важен защита. Веднага ги намира. Виста нема и черпи кости, кости и бубови. Не ги подценявайте тия неща, запомнете. Петолъчка значи и Ищар. Най-големата магиосница в света. И Ищар. Оттам са петоли. Дали са бели, зелени, бембени, очистете домовете. Това е по-лошо от пречупен кръст. Извинайте, че ви занимавам, но вчера спрях на Саранския, защото там имах видение, че няма да спрат катастрофите по пътищата и слезнах да видя какво пише на паметник. И на паметника пише председател на земеделската дружба, еди кой си от Усойца, убит на това място. Секретар на партията, убит на това място. Имената, и трите имена, еди кой си. И аз тото там сънувах, че хора облечени в кафяви панталони и бели ризи, обаче са с гърб към мен. И в съня ми се каза, докато тия убийци не се покаят, катастрофите няма да спрат. Докато убийците на комунисти, на земеделци, на други някакви, какви ще да са, няма да спрат, защото кръвта на тия хора вика към отмъщение. На демократи, на не знам какви са. Кръвта вика за отмъщение. И това става по пътища. Загиват маса хора. Няма да спре. Да видя кои са, какви са. Дали е бил земеделец, дали е бил комунист, дали е бил социалист, дали е бил демократ, няма значение. Той е българин. Защо трябва да го убиеш? Обаче в съня ми се даде, че не са го убили жандармерията, както пише там на памет. А са го убили хора в кафяви дрехи и с бели вижди. Тия хора са други убийци. Чистачи. Моля? Чистачи. А те са чистачи. В кавички трябва да го кажеш. В кавички и Вепанчо. Чистачи в кавички. Убийци, убийци. Убийци. Лошо, че са българи, че са наши... Ама българи са загинали в Мишленц, но дружбата на земеделците бил председател и са го гръмнали хората, защото им пречи. Баща ми ми е разправил, че в Ихтиман след 9 септември са извели 50 човека в полето и са ги разстреляли от тук. О, вервам ти, Панчо, защото в Долно Камарци Никола Колибанов, чувал ли се? Ръцете му са тук, нещо има проблеми. Той е основател на Ремса и на партията в Долно Камарци, като идва 9 септември го слагат за кмет на Долно Камарци. Идват, вика, една група другари и казват, искаме списък на 20 души в Долно Камарци, които трябва да бъдат разстреляни. Той, чакай да бе, как ще разстрелвате хората? Ма нали за това ние се борихме, вика бе, тия хора в Долно Камарци са земеделци, скотовъдци, за трудещи се бе, нали се молихме за трудещите се? Е, то толкова ли нема 20 души за трепане в Долно Камарци бе? Толкова ли нема 20 души за трепане? Ама как ще ги трепете хората бе? И той човек, нали, Бог да го благослови, защото устоял до край. Нема да трепете, тук не съм съгласен, никакви хора ще убиете в Долно Камарци. Който ще трепете хората? А то е било с цел да се сплаши народа. Също и в Ихтиман, и в други. Господ да ги благослови, да... Аз не знам, жив ли е той, той е на възраст. Човека бил е кмет тогава, но помна. Е,
Много е разочарован от комунизма, писал една книга там за лъжите на партията, описал е живота в Долно Камарци, на тия дето на 8 септември са излезнали в гората и станали партизани и други такива, но 20 думи за трепан. Пише един списък и тия хора ги изкарват и ги избиват. И остават сираци, вдовици, 5 пари не дават. Е, какви са тия хора? И сега тия убийци, чистачи, искат децата им да не страдат, да не ги боли и не знам какво не може. Който е имал зъб на някого отива и... Не, пише го, там и айде. Да, те са им казали, да, сега не знам кой ми каза, че са им казали тогава на партийци, сега кой на когото има зъб, разчистете се сметите. Господ да им е на помощ. Добре, изправяме се и се молиме, напредна и молиме се след молитвата. Бързаме за Валентина. Молете се, ще бъде болница. Дайте ни също така съвети как да тя ни викат, за да видим как да стане. Защото тя е парализирана. Ако трябва там да се плати на бърза помощ и нещо, да може да ги откараме болни. Но ще трябва, или пък, или ти ще предлагаме... Има ли нека за парализиране? Тя има ли нека, но тя не си е плащала носки, ти си кава, али? Това пак може. Моля? Пак може, само че се заплаща, няма да я показва. Абе, си заплащали, защото, нали, им ще предлагам едно одяло, да я словим 4 души мъже, да я качваме. В хоспис обаче тега. Моля? В хоспис ги захвърля, освен че вземат много пари, ги захвърлят, просто ги обличат на... На умирачка. Да. Не, не, тия тук са обещали, че се приемат в една болница. Господи, слава да бъде името ти, разприказвахме се като на махла, защото ни е приятно да бъдем с тебе, да бъдем заедно. И вярваме, че всички ние, ако стоим до край, ще бъдем заедно през вечността, ще си говорим за много работи. Но докато сме тук на тази земя, помогни ни да опазим вярата до край. Да не се отклоним нито наляво, нито надясно от Твоето Евангелие, за да не попаднем под проклятие, защото така ни предупреждава Святия Дух чрез апостол Павел, който ви проповядва нещо по-друго от това, което ние ви проповядвахме, да бъде анатем, обречен на унищожение. Затова, Господи, ако се появи такъв проповедник и ни проповядва по-различно от Евангелието, помогни ни да го разкриваме, да го отвърляме и ако има у дома такива книги, да ги изгорим и да ги свърлим от домовете. Молиме те, Господи, за тия хора, които са представени тук за молитва. Молиме те за здравето на Захария и цари го и му дай съвършено здраве. Молиме те за Стойна, изцери я и дай съвършено здраве. Молиме те за другия, Захари. Молиме те и цери го. Господи, срещни Любослав, където и да е. Освободи го, Господи, от този дух на непослушание и отстраняване от родителите му. Върни го при родителите. Молиме те за Пламен, Господи. Докосни го, промени го. Милост за Димитринка, съвършено здраве и съвършено изцерение. За защита, също така и на Атанас и на Димитра. Изцери ги, помилвай ги, благослови ги, пази ги. Моля те за този род да го опазиш, този целият този род, Господи, той е и мой род и мой роднина. Запази ги от всякакво зло, както мен си ме пазил и си ме опазил до сега. И вярвам, че напред за напред ще ме пазиш. Така и те ги изцери и опази. Молиме те за Валентина. Милост за тази сестра, Господи. Изцери. В името на Господа Исуса Христа тази наша сестра Валентина. Смили се за нея, изцери и помилвай. Също така те молим и Господи
за майката на тази сестра или брат, не знаеме, тя предлага баща си и майка си за благословение, за спасение и за изцерение. За прошка на греховете, на нея самата. Каквото е съгрешила, волно и неволно през живота й, прости греховете. Помогни също така да се разрешат всички проблеми на Любослав. Моля те, Господи, ето тази майка вика към Тебе, нейният син е тръгнал по много лош път. Няма страх от никого. Господи, вземи го под Твоя закрила и нека бъде Твоята воля, но ние те молиме да го срещнеш. Ти можеш да го срещнеш където и да е. Ето тази майка предава сина си в Твоите ръце. В името на Исус. Блаженият Августин, майка му се е молила и викала денем и нощем, но накрая казала на сина си, предавам те в ръцете на Бога и ти си започнал да му говориш, грешник, грешник, голям грешник си, докато той пада и се кае и става учител на църква. Благодарим ти за чудесното изцеление на Румен. Опази го до край. Благодарим ти за подобрението на Васил. Молим ти за съвършено изцеление на брат Васко. Молите Господи за моята племеничка Румяна. Това, което за лекарите е невъзможно, за тебе е възможно. Промени и поведението на сестра ми да уповава. Тя наистина, тя е права, като казва, най-важно е спасението, обаче важно е изцерението. Да, Господи. Молим те за Павлинка, изцери белия дроб. Молим те за Добринка, изцери я, Господи. Молим те за това момче, сами, независимо от отношението на майка му към мен. Стопи тая киста в мозъка. Молим те, Господи, за Калинка от Балчек, има болки в ставите и в колената. Господи, смамри тия магиоснически духове, с които нейната сватя се занимава и освободи ги от окултните грехове. Милост за брат Тодор, Господи, и цари го от инсулта. Амин. Мили се за Валентина и промисли как да бъде изпратена и да отиде в болницата да й се помогне. Мило за Анелия, Господи, смили се за това момиче, възстанови храненето му и Господи, благослови и майка и Снежана, защото я държави вързана при себе си, за да не идва на църква, а това е план на дявола. Мило за Кристина на Стара Розалия, за Емилия и другата Кристина, които са болни от шизофрения. Освободи Николай Нацецка от притеснението и цари Красимира и освободи от цигарите, от алкохола. Освободи Доротея от цигарите. Мили се на Атанаска, която е парализирана, Господи, ти можеш да я дигнеш от леглото. Милост за Деси и Наско, които са в Германия. Милост за Елия и Антонио, и особено те молим и за техното детенце Теодор. Много често се разболява, вдига температура. Не знаем причината. Молим те ти да го защитиш и опазиш. Това е в детската градина, може би там се изпотява и растиват. Моля те, Господи, да му дадеш съвършено здраве. Молим те за запазване дома и семейството на Ина. Също те молим и за запазване семейството на Къна. И цари Деян, брат Деян, Господи, от това кожно заболяване, дай му съвършено здраве. Милост за Снежина и цари колената й. Докосни се до колената. Молим те за дъщерята на брат Тодор Патриков,
и цари коляното й. Господи, те са извършили операция, но ние те молим и да няма усложнения, но да се възстанови съвършен. Молим те за стра, Цветанка и целия дом и род, и цари сърцето, и цари косата й. Благослови брат Васил, Антоанет, Иво, Нахай, внучето им, цели им дом и род. Благослови брат Димитър Ярчев и цари очите му и зъбите. Молим те за сестра Стоянка от Пловдив. Помилуй я, Господи. Смили се за нея, Господи. Милост за Цоню там, където е, намери го. Говори на сърцето му. Покажи му, Господи, че този свят ще го измами и ще го съсипе. Той му предлага щастие, обаче това е хитростта на дявола. Мили се за Димитър от Добрич, 22 годишен депресиран, мили се за него. Молим те за Калинка, болна от анемия, Господи, и цари кръвта й. Благослови майка и Славка, която е на химиотерапия, и цари я, Господи. Молим те за сестра Петка от Добрич, има демонични атаки, тя чита, че и се правят различни магиоснически дела. Молим те сега за Веселина, майката на Валя от Добрич. Ние ти благодарим и за разрешаването проблема на Валя. Тя катастрофира, при която имаше смъртен случай, осъдили са я условно. И това е Божия милост. Но сега и майките са депресирани. Атакуват ги лукавите сили. Те са напуснали фалшивата църква на Мария Миндева, пастирка Мария Миндева, и е възможно там да чародействат, за да може да ги върнат обратно. Сила им дай, твърдост им дай, да устоят до край и да отричат всичко онова, което тая лъже пастирка им проповядва и ги лъже. Молим те сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце, и те молим за Симеон и другия Симеон. Да вразумяваш, Господи, молим те за Димитър и сестра Полина, благослови ги. Молим те за брат Йордан, краката, ръцете, говора, Господи, цари го. Милост, Господи, за Твоя народ, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Молим те за Темирушка, за съвършено изцеление. Мили си за нас, Господи, помилвай ни. Молим те за Твоята сила, Ти си ни обещал, че ще бъдем облечени със сила отгоре, ние чакаме тая сила и те молиме, Господи Исусе, изпълни ни със силата на Святия Дух, изпълни ни със силата. Молиме те за брата на брат Димчо Красимир, той е в чужбина, бъди с него, помилвай го, благослови го. Също те молиме за брат Георги в Финландия и за другите наши брати и сестри в Германия, в Чехия, в Испания, в Америка, в Канада, където и да са, наши сънародници. Моля те да им помагаш, молим те да ги пазиш от всякакво зло. Радваме се, Господи, и ти благодарим, когато стават катастрофи, земетресения, войни и съобщава телевизията, няма пострадал българин, няма пострадал българин. Господи, благодарим ти, че пазиш нашите сънародности по целия свят. Слава да бъде името ти. Пази ни и нас по пътищата. Пази ни от пътно-транспортни произшествия, аварии, катастрофи. Пази ни. От дрогирани шофьори, ето съобщават, от 2000 души дрогирани хващат катаджиите по празниците. Господи, смили се на този народ. Молим те, пази всички Твои люди, пази децата им и внуците им. Молим те за всички наши роднини по плът, роднините на бащите ни, роднините на майките ни. Благослови ги, помилвай ги, прибавяй ги към спасяващите се.
Защото този свят, този живот, този свят е много кратък, а вечният е много дълъг и затова ние те молиме нашите роднини да бъдат с нас във вечността. Слава да бъде името ти, благодарим ти, славим ти и те величаваме, свята Тройце. Сега те молиме, Душе Святи, със силата на изцелението да видиш от глава на глава, от сърце на сърце. И молиме те, премахвай главоболия. Изцелявай уши, изцелявай очи, изцелявай гърла, изцелявай носоглотки, изцелявай трахеи, изцелявай хранопроводи, изцелявай стомаси, изцелявай панкреаси, изцелявай цялата храносмилателна система, изцелявай кръвоносната система, артерии, вени, изцелявай сърца. Здравей кости и стави. Алилуя. Здравей бъбреци. Алилуя. Здравей черни дрове. Здравей жлъчки. Здравей генитали. Здравей душевни заболявани. Здравей кожни заболявани. Господи, бъди с нас ръководени и здравей ни универсални лекарю. И царявай ни, но ни помогни да държиме здраво мирния договор, да не се отклоняваме и да приемаме всичко това от сърце, неформално, за да бъдем изцелени от всяка болест и от всяка немощ. Отново те моли за моята сестра, Господи, освободи от всяка заблуда и измама и лъжа. Моля те да я освободиш, да не се надява на мъртви човеци, колкото и да са святи, но да се надява на живия възкръснал Господ Исус Христос. Сине Давидов говори директно на сърцето й. Молим те отново и отново за Румяна. Върни от смърт в живот и освободи от гроба и цария, Господи. Слава да бъде името ти. Молим те, Господи, бъди с нас сега. Отиваме при Валентина и при Васко. Ние те молиме. Молиме те, Боже, да ги въздържаш и ние да бъдем твърди и да не им позволяваме да ни занимават с глупости и с празни работи. Но да се държат за кръста Христов, да се държат за обещанията Христови, за да наследат и вечен живот и да получат и изцеление. Твоите ръце си оставаме поклон на святото ти име. Амин. Да. Господи, молим те за тези дрехи, издигаме ги пред теб. Всичко се освещава чрез Словото Божие и молитвата. И ние те молим тези дрехи да бъдат осветени. Молим те, когато бъдат положени върху телата на болните, да се разпръснат всички болести, зли и нечисти духове от телата им, от душите им, от домовете им, от духовете им. И да отидат там, където ти, Господи, си му определил място. А върху тях да дойде Божията милост, Божието помазание, силата на Святия Дух, силата на изцелението в Исусовото име. Амин. Като се молеше пак за сестрати, имам преди това нещо, обаче пак чувам това извънземните за заблудите. Кой? За сестратите. Абе, сестра ми, тя си извънземните. Нема извънземните, има само ангели и дяволи. Да се покая, за извънземните да се покая. Ще го кажа, да изпърли тия книги за извънземните. И те глупи. Вярата в извънземните е вяра в лукавите духове, които са лукави духове между небето и земята. Такива. Извънземните. Аз имам някаква книга. Има разни книги. И те си там, нейните приятелки от църквата си ги разменят. Какво открили в Америка, как имало извънземни, имало такива обаче ги крили. Точно това е един... Било тайна на военните, на Пентагона, глупости, колко иска. Един Божий служител, точно тия работи ги разобличава, трябва да намеря тази книжка аз. Нема да те чуя, трябва ви, че ме чувам, мен не чувам. О, добре. Има извън... Пламен. Кой? Пламен. Пламен, с него започна. Пламен.
Пламен, да, Пламен. Да? Имаше такова име. Имаше такова. В началото започва, да. Е, така дебела свещ, брат Петър. Толкова дебела. Има такива дебели свещи. Е, така дебела свещ. Късичка, така, ама дебела свети. Ами трябва да пламен да се... Вижте сега, има тайни и тия работи, аз знам, че ще не съдат и габетона, какво се прави. Преди много години ми беше казано, иди в църквата долу в Аварци и на всеки свещник служи по една голяма свещ. Те са подвалевали, беха не помня. И аз наредих на всека там свещ. И след това съм. А след това започнах да намирам яйца, буклуци, мърсоти, бубките ми, не знам какви, даже един дявол ми да ви каза, магиоснически тук, пратен съм да те мърча и така нататък. И след това сънувам. Сънувам, че един ангел стои над църквата, долу към Арца. И чувам, виж сега какво ще стане с магиосница. И то отива в някакви домове там. Бам! В този дом и взрив и огън. И след известно време научавам, че тия хора са си завидни. И питам там писарка. Абе, тая жена, знаеш ли за нея нещо се занимава с опути? О, тя е наплашила селото ми. И какво стана? Наплаши ли селото? Послушанието, аз ще и да кажа, чакай Господи, ние вече свещи не палиме, това беше Стария Завет, ние това, нали, ние сме евангелисти. Послушаш, запалиш го и виж какво става. Аз съм магиоснически дух. Айде, почвай да... Слушал съм да те мъча, почвай да ме мъча. Обаче дявол отива там, бам, върху дома и постъпах, магиосницата ти си отива. От едни свещи. Не съм слагал свещите с мисъл да ми се отмъщава за магиосници. Нищо не съм се молил. Слагам свещите и ги пала. И край. Така че за този пламен е добре. Слушай, да? Свеща е молитва. А тя е молитва, да, но си има значение. Светлината е... Светлината... Послушанието. Е Господ, топлината е Светия Дух, а пък образа, може и Бог Отец. Молитва към Него. Затова съм ето този Георги от Финландия, вика, абе, там Финландия говорят, абе, мани го този Петър, бе, той е православен. Дай Боже да не съм кривославен, да мога да съм православен. А защо е православен? Защото пали свещи. Не знам как действа свещ, кой е станал, но резултата е на лице. За... Тук имаше за някакъв син, може би, тръгнал по лош път. Зазвучат Югослав, още. Югослав. Повярвай Господ Исус Христос, ще се спасиш ти и думата ти. Този стих звучи. Това се отнася за майката и за родителите. Ще се спасиш, ще го намери. Това е с майката на Цоня. Ще го намери. Господ ще го намери. Ако говориш и за св. Августин Блажени, също това звучеш. За св. Августин Блажени, като говориш, това този стих звучеш. Да, да, Блажени. Така. Теодор. Да. Мъши. Нали, знаеш какво значи мъша? Така, една такава мъша фаща някаква такъв черен въглен димящ, ама не димящ, но да бе прегорело такова вече. Едно парче, черно го фана една мъша. Пастирки. Не е пречова. Нещо, че ще се махне. Че ще се махне нещо. Какво беше, брат Христос, като да? Маша. Маша, да ето и фаща едно парче, ама въглен не червен, а черен пушеш вече угаснал в момента, как го фана едно парченце и не знам къде го служи. Ти има кой не с маша, какво значи тия маши? За сестри пастирки. Сестрите пастирки. Искат да служат на Бога, но не по Неговия път. Те са искали да служат, ама сега са отказали да бъдат пастирки, защото са закъсали двете. И те може да ни се сърдат, но като се молим за тях, един ден ще ни благодарят. Ще кажат, добре се молите, защото ни ще се мърва се Господ, да се свестим и да не отидеме в ада.
За мен е тази жена, тя не вярва в Бога. Пише, какъв трябва да е пастир. Мъж на една жена. Тази жена не трябва да е изнасилена, опоручена, плодница и така нататък. Неговите деца трябва да бъдат, да не са развилдани, да не живеят развилдани, да не има да прием. И това трябва да бъде пастир. А за жена не може да бъде пастир. Пастир. Ви трябва да отиде мъж да изповеда някои нечестиви грехове пред нея. Как ще ги изповежда? Как ще изповеда пред нея грехове? Така, по чужбина ти се моли за много хора. Да, да, да. Бог да ги пази. Да. И така викам, Господи, да не им завиждам и чувам мисъл. Не са за завиждане. Това не им е за завиждане. Чот съм бил по чужбина и знам какво. Добре, пачо ти си. Така да, дъщерята Валентина, за която се моли майка, иска за спасяване. Виждам един каубой, дигнал е ласо и го върти над главата си. Валентина, каубой. Каубой. Да. За Цоню. За съжаление, видението ми не е добро, но това виждам. Хитлер е дигнал ръка за поздрав. Хайл Хитлер. Хайл Хитлер, да. Хайл Хитлер. Да живее. Да живее Хитлер. И това Хайл да живее. Може да се е заквасил с някакви такива, сега по Европа се надигат разни. Те ги наричат неонацистки движения. Нацисти. Националисти и нацисти има разлика. Това да помни. Националист, човек, който е националист, той обича своя народ, обича своята нация, обича. Но уважава и останалите нации, и останалите народи. До нацист величае своята нация и мрази останалите. Това е нацист. Разликата е много голяма. Така. За Румяна. Виждам една катафалка и един ковчег, но се казва да изповяда и погребе греховете си. Какво да? Да изповяда и погребе греховете си. Греховете си. Да. Аз мисля, че ги изповядал. Тя два пъти ги изповядал. За тебе. Виждам един танк, обаче от по-големите, от Т-72-ките, дигнал оръдието и върви напред. За Любослав. А нещо, маскаше ли там? Не, просто виждам, че върви. А, само върви по магистрала. Не по магистрала, между дърветата е така, но върви. Между дървета, това са човеците, между човеците. Така. Но аз не помня за мен да се молим, да помолих. Не, ти имаше нещо и аз в момента, в който се молиш, го видях. За Любослав, който е непослушание. Виждам паметник на войник пехотинец с каска, с автомат, ама е паметник. За майката на Любослав виждам цвете, която се моли за него, виждам цвете, отцветено в цикламен цвят. Молитвите на майките са благоухание пред Бога за синовете и дъщерите. Викайте за синовете, дъщерите, внуците, викайте, молете се и ги благославяйте. И ги благославяйте. Господи, благослови дъщеря, благослови сина, благослови. Така, за Сами, който има киста в мозъка, майката на Сами да се съкруши, за да има изцерение. Майката ви казах, че тя ви предлага една чаша и аз чух отрова. Предлага ми отрова. Но ние се молим за Сами, това дете не е виновно.
За Анелия, която има съмнение за анорексия, виждам на времето и аз съм имал един детски часовник, който е с безцветен корпус, но вътре частите се виждат различни цветове, но е спрял часовник. Има нещо спряло, или молитвата, или нещо друго. За Теодор. Ясно чувам тези думи. Този род не излиза без молитва и пост. Значи това заболяване е някакво демонично. Да. Дъщерята на брат Тодор. Виждам спортна тъмно-синя обувка и с вързана бяла връзка. Връзката е вързана. Готова е на култура. Има такова желание. Има желание. Има желание. За Полина. Тук ли е, не знам. Държи един средно голям кръст от дървен, от светло дърво. Нали има такова слово? Който не вдигне кръста си и не ме последва, няма дял с мен. Добре, ма тежък ли беше кръста? Тук малък, средно голям, дървен. Не се бой. Тук ли? За братя и сестри в чужбина. Немили, недраги в чужда страна. Така. За роднините пее голям хор. Няколко редици, така амфитеатрално са разположени и пеят. Угодно е на Бога да се молим за роднините си. За изцеление на различни болести много хора имаше, така огромно множество на колене се моли. За Васко и за Валентина виждам диригент дирижира. Трябва да погледнат на диригента. Господ. За дрехите, в каквото повярвате, това ще получите. Зависи според вярата на хората, които се приемат дрехите. Да. Ник си за Валентина, на последно се молеше. Така ми дойде като мисъл, ако изключи телевизора, ще е по-добре. Ако изключи телевизора, ще е по-добре. Разбира се. Да, денонощно телевизора върчи. Сега, брате, ще започна отзад напред, защото така после ги спомням, да? За Цонио, като се молихме, виждаме едно животно на бели и черни ивици. Муцуната му прилича малко на язовеца, ама не точно, по-остра му е муцуната. Само главата виждаме едно такова животно за Цонио. Ами върти го някакъв дух го за това. Някакъв дух го маби го може. Продължаваме да се молим за човек и се молим Господи. За Любослав. За Любослав. Който е непокорен, нали? Да, да, да. Военен самолет, изтребител, предполагам. Ма лети със страшна скорост, нали? Лети, по-ниско се качва, по-високо, обаче лети, виждам го. Вярвай, вярвай, че Любослав, молитвите за Любослав са облетели в небето. За Валентина виждам една жена, аз нали не я познавам. Виждам една жена, която лежи и така над нея виси фенер, който свети. Смисъл и тя гледа в фенера. Иначе е тъмнина около нея, е тъмно. Все пак има светлина, но фенер някакъв. Слаба светлина. За Румяна. Две видели. Първият път, като се моли, все едно аз съм от високо, разбираш и гледам надолу. Да.
Сега много речем съм на балкон някакъв, аз така го... Така ми се дава и на мене много чески. Така и гледам отгоре, две кучета черни, ама черни кучета, седат и ме гледат. И аз, хубаво, нали, гледаме се, това е, седат и гледат нагоре. И сега втори път, като се моли, нали се моли към края пак за нея, виждам, че фактически от тук отгоре се спуска някакъв бел плат и едното се опитва да захапе плата. Плата е някакъв, предполагам, че шал или нещо такова, виси и скочи да го хвана. Не го хвана, мисля, че, но скочи, направи опит. Едното куче се сещам, а другото не знам. Двете черни. Да? И двете ли са черни? Двете. Двете черни. Двете черни, ама черните черни. Като въглен. Друго има ли? Имаш още някои неща, ама просто... Добре. А, за Теодорка се моли за нас. Един кораб, ама малък кораб. Малък кораб, който се клати от вълните, така. Люс, клатат го вълните. Църквата. Носете го в църквата. Одете го, влезте, ай върли. Ай, за сестра ни, добре, я ти кажа да дойде в църквата, да сестра ти да дойде да, в църквата. Да, да предложи, да. Ще й кажа, ама тя, аз не ги вярвам тия откровения, не знам. Казвай. За Калинка, не знам какво беше. За кой? Калинка няма. Калинка. Ама, те има две Калинки, една за Балчик, една за... Какво? За костите и ставите ли беше? Аз не чух какво, ме чух Калинка и видях някакъв часовник, такъв треблист и показваше 4 без 20 и преди с момента, че ли почна да се стопява часовник. Да се? Все едно е във огън сложен, все едно, и почна да казва се като да се стопява. Еми не знам какво значи. 4 без 20. 4 часа не е 12. Да. Далече от 12. Не знам, друго. Ами, и после видях едно нещо, но не съм сигурна дали беше за Румяна. Беше една черна глава, чисто черна, с такива коси, като от тия харпиите, нали, такава коса, която като змии, които... Да, роша му куче. Да, не, глава на човек, обаче като релеф и някакво такова беше само абсолютно черна и с коса такава, не бих казала като наметава, но нещо такова. Еми тук е някакъв дявол, Господ да е на помощ. Има ли друг някакъв? Ами да завършим с символа на гарата. Понеже още една дуга, една пропада. Там и някакъв два пъти друг. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител. Борец на небето и земя, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради наш човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Дух Свети, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме, и го славиме на радост от Отца и Чина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква,
и сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, с домовете ни, с роднините, с църквата на това място, в град София и в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи!